Глава 18. Към 10 часа Емир Сборо вече беше задръстен. Страничните улички гъмжаха от народ, деца търчаха насам-натам около неспокойните си родители, тинейджерите се движеха с надежда да бъдат забелязани от връстниците си, търговците предлагаха лимонада, хот-дог и балони. Най-старите и най-предвидливите бяха оставили платнените си сгъваеми столове по край бордюра, близо до хладилниците с безалкохолни напитки. Тъй като улиците бяха затворени от Докран до Маустаун, хората оставяха колите си и вървяха пеш. Тези, които имаха щастието да живеят на главната улица или познаваха някой, който живееше там, седяха на току-що боядисаните веранди на сянка под навесите. Отпиваха от напитките, хрупаха чипси, обсъждаха съседите или минаващите паради. В задните дворове всичко вече беше готово за пикника, дървените маси, застлани с цветни хартиени покривки, които леко се вееха от вятъра. Скарите бяха почистени, а бирата едините се изстудяваха. Оркестърът на гимназията в Емирсборо имаше нов млад диригент. Предишните титуляри на поста търсеха повод за критики. Това беше само едно от малките им човешки удоволствия. Навсякъде се обсъждаха клюки. Разговорите за убийството на Бив Стоки бяха минали на второ място след нападението на жената от Пенсилвания. Фермерите пък считаха закланите телете на Допър за номер едно в темите на деня. Но по всеобщо негласно споразумение повечето от гражданите бяха решили да изоставят неприятните теми и да се отдадат на празника. Телевизионният канал от Хейджерстаун беше изпратил екип. Мъжете прибираха коремите, а жените оправяха прическите си, когато камерата обхождаше публиката. Сред тълпата имаше 12 мъже, скрити зад многоцветните знаменца и смеховете, които очакваха своя таен ритуал. Очите им понякога се срещаха, знакът щеше да бъде даден. Може и да се надигаше някакво недоволство сред тях, но днес градът им принадлежеше, макар че самият град не знаеше това. Черните ленти на ръцете, които всички носеха, не бяха само за отдаване почит на мъртвия, но и символ на съюза им с господаря на мрака. Тяхното тържество по случай деня на загиналите щеше да започне тук, сред блясъка на музикалните инструменти и подскачащите палки, и щеше да завърши през някоя нощ, и то много скоро, в церемониалния кръг дълбоко в гората. Някой щеше да умре и тайната, известна само на малцината избрани, щеше да остане потулена в мрака. Върху голямата трибуна се перчеше Минатердън. Обичаше да седи горе и да гледа от високо приятелите и неприятелите си. Специално за случая си беше купила нова памучна рокля, въобразявайки си, че огромните ярки ириси, изрисувани върху бюста и ханша, и придават по-младежки вид. Малко я притесняваше, дето толкова силно бе пристегнала колана, особено след като изяде две чини и смекици, но майка й винаги казваше, че красотата иска жертви. Косата й беше току-що измита, нагласена и напръскана така щедро с лак, че не би помръднала дори от торнадо, та какво оставаше от лекия пролетен ветрец. Приличаше на някаква лакирана каска, нахлупена над пълното й лице. До нея мъжът и сърдечно се ръкуваше с членовете на градския съвет. Мин изпитваше истинско удоволствие, изглеждаше толкова сериозен и елегантен в светло-бежовия си костюм. Опита се да възрази срещу червената вратовръзка, която тя му беше избрала, но Мин го убеди, че ще изглежда много добре на телевизионния екран, както винаги той отстъпи. Мин се смяташе за идеалната съпруга на политик. Жената, която стои зад мъжа. И се наслаждаваше на властта, която можеше да упражнява тайно. Захранваше мъжа си с информацията, в фризьорския салон, на пазара, през оградите и по време на кулинарните разпродажби. Често той я потупваше по ръката, като казваше, че е по-информирана и от CNN. Не й трябваха подслушвателни устройства или скрити камери. Носът й надушваше клюките, както хрътка надушва следата. Мин можеше да предъвква с дни някое сочно парче, преди да го преглътне. В края на краищата нейно право, като жена на кмета, беше да знае всичко, което ставаше из града. Сега очите й лако му поглъщаха шумната тълпа. Ето я Сюлана Ридър, сега Бауър, вече в шестия месец, а омъжена едва от 4. И той брак нямаше да трае повече от първия й. Пеги Найт купуваше на трите си хлапета газирана вода и захарен памук. Зъбите им ще се развалят, разбира се. Мици Хаубейкър държеше най-малкото в скута си и целуваше мъжа си, целувка с език, с отвращение си помисли Мин, и то на улицата.
намръщи се и се извърна не толкова заради гледката на откритата им безсрамна целувка, а заради децата. Всичките им деца. Когато ги гледаше, Мин се чувстваше абсолютно празна, въпреки изядените мекици. Не беше честно, не беше справедливо, всичките тези млади повлекани да раждат деца, както котките се котят всяка година, а нейната утроба да остава празна и безплодна. Мразеше ги всичките, заради безгрижната им плодовитост. Искаш ли да пинеш нещо студено, докато не е започнало, Мин? Атертън постави ръка на рамото на жена си. Мин леко я потупа, това беше единствената нежност, която жената можеше да си позволи на обществено място, и му се усмихна. Би било чудесно. Той я обича, мислеше си тя, докато го наблюдаваше как забързано отива за питието. И той беше единственото семейство, което и бе нужно. С помощта на един от съветниците на естрадата се качи и Гладис Финч, обута в удобни обувки, в качеството си на председател на историческото дружество. Какъв прекрасен ден, наистина. Помниш ли как валя миналата година? Малко е горещо. Гладис кимна, но се чувстваше много добре в крепонената си рокля на раията. Тази година оркестърът ни има големи шансове да спечели. Хе-ме. Мин не одобряваше идеята на новия директор оркестърът да свири мелодии от филми вместо Сузана. Забеляза семейство Кремптън и ги поздрави, както и се струваше, с царствен жест. Люси Кремптън ми изглежда по-отслабнала. Нова диета, обясни и глади си на Мин и стана неприятно, че не е разбрала първа. Ето я и Сара Хюит. Погледни я само. Вдигна облечената в бяла рукавица ръка към устата си, не толкова от изненада, колкото за да прикрие думите си. Какви високи токчета, а полата едва прикрива срамотиите й. Не знам как горкичката и майка може да гледа хората в очите. Мери направи каквото можа за момичето. Трябвало е да я понашиба един-два пъти. Ей, ама това е Блеър Кимбъл. Той е. Красив е, нали? Сигурно е дошъл заради неприятностите на сестра си. Какъв позор, продължи, преди Гладис да успее да отговори, да доведеш тези хора насред града. Какви хора? Гладис се обърна и видя семейство Льобо, които крачеха до Клеър. О, Мин, наистина. Да ти кажа, намирам това за неестествено. Можеш да ми разправяш каквото си искаш, Гладис Финч, но ако някой от твоите синчета си науми да се омъжи за такава, друга песен ще запееш. Ами нали помня какъв скандал стана, когато момчето на Пофънбъргър доведе онази виетнамка, като се върна от войната. Най-голямото им момиче е отлична ученичка, сухо отвърна Гладис. Сигурна съм, че по-добра от нея няма, изсумтя Мин и се обърна, забелязвайки, че съпругът ти се завръща. Благодаря ти, Джеймс. Тък му показвах на Гладис, Блеър Кимбъл. Не е ли прекрасно, че си е дошъл за парада? Да, наистина. Как си днес, Гладис? В отлична форма. Чух, че в сряда ще има голямо общоградско събрание. Хората са много развълнувани от новата такса от $25. Няма съмнение, че Пофънбъргър Райс ще вдигне тарифата и това ще повиши цените. Съветът и аз търсим решение на въпроса, смъкна очилата си Атертън и започна да ги бърше. Но по-добре спри с тия приказки и остави хората да си изкарат празника. Приближи се до микрофона и почука да провери дали работи, след което се покашля. Чу се изпищяване, което предизвика смях сред тълпата, но после всички млъкнаха и се заслушаха. Кметът говори за доблестната смърт, за опустошенията на войните и за прославата на Бога и страната. Сред тълпата бяха и онези, които тайничко се подсмихваха сред поздравленията и ръкоплясканията. Техните поздрави бяха за преднамерената смърт, за опустошителното отмъщение и за славата на господаря. Силата се надигаше. Скоро щеше да има прясна кръв. Арни пък изобщо не слушаше. До гуша му беше дошло от мистер Атертън в училище. Пробиваше си път сред тълпата и се оглеждаше за Клеър. Наблюдаваха го, така както внимателно го бяха наблюдавали през последните дни. Беше одобрено. Беше записано. Душата му беше готова да бъде откупена. Започват долу от към началното училище, обясняваше Клеър на приятелите си. Сигурна съм, че точно сега там е истински хаос. Някой си е загубил ръкавиците или ботуша. Друг повръща из храстите. Звучи ми прекрасно, обади се Анджи. Я трай, проклета нюйоркчанка, обгърна раменете и с ръка Клеър. Говори се, че тази година оркестърът на гимназията се стреми към награда. Ами мажоретките.
попита съпругът на Анджи. Ще има десетки, Жан-Пол, успокои го Блеър. Истинска армия от маршируващи млади красавици, а също и клакьорки. А? Клеър почти беше станала клакьорка. Блеър, защо не се застреляш? Наистина ли? Очите на Жан-Пол заблестяха, докато я гледаше. Но, Моцхере Ами, никога не си ми споменавала за това. Защото още при първия опит се спъна във връзките на обувките си. Бети Меснер ги беше развързала, нацупи се Клеър. Ти я заряза и тя си го изкара на мен. Да, усмихна се Блеър, такива времена бяха. Хей, Ани, здрасти. Лудата Ани сияеше. Денят на парада беше любимият и ден, дори повече от Коледа и Великден. Вече беше получила фунийка с белтъчен крем. Ръцете й бяха оцапани и лепкави. Познавам те, каза тя на Блеър. Разбира се, че ме познаваш. Аз съм Блеър Кимбъл. Познавам те, повтори тя. Ти играеш бейсбол на игрището. Аз ви гледах. И теб те познавам, обърна се към Клеър. Радвам се да те видя, Ани. Розите вече цъфнаха, спомни си тя, че баща й често даваше по някое цвете на Ани. Най-много обичам розите, погледна към Клеър и в нейните очи разпозна Джак Кимбъл с неговата мила усмивка. Съжалявам, че баща ти умря, каза учтиво, сякаш се беше случило съвсем наскоро. Благодаря ти. Ани се усмихна, доволна, че се е сетила да постъпи както трябва. После обърна поглед към Анджи. И тебе те познавам. Ти си черната жена, която живее у Клеър. Това е приятелката ми Анджи и нейният съпруг Жан Пол. Те са от Ню Йорк. Ню Йорк. Интересът на Ани се повиши. Познавате ли Клиф Хъкстейбъл? И той е черен и живее в Ню Йорк. Гледам го по телевизията. Не, усмихна се Анджи. Не съм го срещала. Можеш да го гледаш по телевизията. Винаги носи красиви пуловери. Аз харесвам красивите неща, забеляза златното колие на Анджи. Къде намери това? Ами, аз. Леко смутена, Анджи вдигна ръка към колието. В Ню Йорк. Аз си намирам красиви неща и тук, вдигна ръката си и гривните й се раздрънчаха. За да спаси приятелите си, Клеър хвана лепкавата длан на Ани и разгледа бижутата й. Красиви са наистина, похвали я тя, като любопитно прокара пръст по сребърната гривна, на която беше гравирано Карли. Тази ми е любимата, засия Ани. Ани, носи я всеки ден. Прекрасна е, за момент Клеър смътно си спомни нещо. Хайде, вдигнете глави, съобщи Блеър. Пристига ралицата на фермите. Искам да видя. Шмугна се сред тълпата Ани, за да може да погледне отблизо и споменът на Клеър избледня сред овациите. Останаха да наблюдават бавния кортеж от открити коли. Слушаха буйните възгласи. Тълпата се сгъсти, повдигна се на пръсти и се заблъска. Малките деца бяха качени на раменете. Носеше се мирис на хот-дог, сладки сиропи и бебешка пудра. Някъде в далечината Клеър чу първите звуци на барабаните и медните инструменти. Очите й се напълниха с сълзи. Момичета в лъскави трика се премятаха през глава, огъваха се назад, подхвърляха високо сребърните пръчици. Дори някоя да изхвръкнеше върху асфалта, тълпата отново аплодираше. Зад тях и между тях с висока маршова стъпка през площада на града идваха оркестрите. Слънцето блестеше по инструментите и заслепяваше очите. Тръмпети, туби, тръмбони. Проблясваха също и сребърните флейти и пикола. Изпод мощния звук на музиката се долавяше равномерното троп-троп при удрянето на токовете върху асфалта. Към тях и барабаните прибавяха своето вълшебно рататата. Жан-Пол почти примря от радост, докато три момичета, облечени в ярки къси полички, изпълняваха жизнерадостен танц с бели парадни пушки. Младостта и надеждата дефилираха пред първенците на града, пред родителите и дядовците, пред учителите, така както поколения наред младите бяха преминавали по улицата. Те бяха свежото попълнение на града. Старите ги наблюдаваха вече помъдрели. Анджи обви ръце около съпруга си. Мислеше, че ще се отекчава, че ще й бъде безинтересно. Но се развълнува. За своя изненада усети, че кръвта й пулсира в ритъма на тръбите и барабаните. Когато видя да преминават най-малките мажоретки от състава на сребърните звезди, някои от които едва превишаваха на ръст пръчиците си, гърлото й се сви. В този момент нямаше никакво значение, че е външен човек. Клеър е права, мислеше си тя. Парадът наистина беше прекрасен. Обърна се да каже нещо на приятелката си и видя Ерни, който стоеше точно до Клеър.
Играеше си с медальона, закачен на врата, а в погледа му имаше нещо. Нещо твърде зряло, би казала Анджи, и много смущаващо. Обзея необяснимо и глупаво усещане, че той ей сега ще се усмихне и ще разкрие хищните си зъби, преди да ги забие във врата на Клеър. Инстинктивно я прегърна и леко я придърпа напред. Тълпата зашумя, защото се задяга оркестърът на гимназията в Емитсборо, който оглушително свиреше мелодията от филма «Индиана Джонс». Арни вдигна поглед, взря се в Анджи и се усмихна. Макар че видя само дребни бели зъби, усещането за някакво зло остана в нея. Наложи се Кем и двамата му помощници да се справят с движението след края на парада. Бът Хюит пое южния край на града и ентусиазирано надуваше свирката и размахваше ръце. Когато задръстването намаля, Кем напусна кръстовището. Тък му свиваше по страничната улица и чу някой да ръкопляска. Чудесна работа, офицер, усмихна му се Блеър. Знаеш ли, много ми е трудно да възприема, че момчето, което на времето завърза задната броня на Паркър за телефонния стълб, сега е с шерифската значка. Дали шефовете в пост знаят как веднъж пусна Скункс в съблекалнята на момичетата и после застана отвън с полароида в ръка? Естествено, написал съм го в автобиографията си. Искаш ли да вземем по едно кафе от Марта? Давай да рискуваме и да опитаме от отровата в канцеларията, усмихна се към Блеър и тръгна напред. Е, Клеър, каза ли ти нещо за мен? Не, ако не се брои това, че ме попита дали ти си ми казал нещо за нея. Ти какво й отговори? Божичко, напомня ми за гимназията. Кем отвори вратата на кабинета си. На мен ли ги разправяш? Отиде направо до кафе-машината и включи нагревателя под каната с старо кафе. Блеър го изгледа с безпокойство. Мога ли първо да се инжектирам против тетанус? Щом искаш, кротко отвърна Кем и извади две чашки. Чух забив. Блеър изчака Кем да запали цигарата си. Жестока история. Водеше жесток живот, понеже Блеър учтиво вдигна вежди, Кем свира мене. Не е нужно да го харесвам, за да открия кой го е убил. Това ми е работата. Майка ми продава фермата, допълни той. Не можеше да каже на никого колко много го нараняваше това. Но на Блеър не беше нужно да казва, той го знаеше. Ще замине на юг веднага, щом уреди нещата. Преди няколко дни минах оттам. Стоеше на прага и дори не ме пусна в проклетата къща. Съжалявам, Кем. Знаеш ли, казах си, че съм се върнал тук в града, за да се грижа за нея. Това, разбира се, беше лъжа, но и не съвсем. Явно напразно съм си губил времето. Не си закрепостен тук. Полицията във Вашингтон на драго сърце ще те приеме обратно. Не мога да се върна, погледна в чашката с кафето. Тая помия трябва да се стерилизира. Искаш ли малко химия? Вдигна кутията с сухо мляко. Ами да, слагай, Блеър обходи с поглед таблото за обяви, където безразборно бяха закачени снимки на избягали престъпници, съобщения за градски събрания и плакат от маневрите на Хаймлих. Какво можеш да ми кажеш за произшествието на Клеър? Тази Лиза Макдоналд е имала дяволски късмет, че щеката е минавала точно в този момент по пътя, подаде кафето на Блеър и седна. Накратко и по същество, както подобава между полицай и журналист, той му разказа това, което знаеше. Докато говореше, Блеър изпи половината кафе, без изобщо да усети вкуса му. Господи, ако някой е нападнал тази жена и Клеър е можела да пострада. Ако не е успяла да я качи толкова бързо и да потегли, и двете можеха да. Мислил съм за това, дори твърде често и твърде образно. Радвам се, че тя не се замисля над тази възможност. Целият град е започнал да се заключва и да зарежда оръжието. Сега се опасявам да не би някой глупак да вземе да застреля съседа си, докато пикае в храстите. И казваш, че жената не е видяла лицето на човека? Поне не си спомня. Нали не мислиш, че е някой местен? Налага се да приема, че е местен, отпи от кафето, намръщи се и разказа на Блеър всичко, което се случи от месец насам, когато откриха разровения гроб. Този път Блеър сам стана и си напълни чашата. Такива неща не стават в град като Емитсборо. Освен ако нещо не ги предизвика, отпи бавно от кафето и продължи да наблюдава Блеър. Когато бях в полицията във Вашингтон, попаднахме на едни кучета. Три огромни черни добермана. Бяха обезглавени точно като телетата на Допър. Наоколо открихме и разни други неща, парафин от черни свещи, пентаграми, издълбани по дърветата. И всичко в един очертан правилен кръг. Сатанизъм.
На Блеър му се искаше да се разсмее, но на Кем изобщо не му беше до това. Седна внимателно на мястото си. Това е наистина преувеличено, Кем. Не знаеш ли, че пръст от гробове се използва при сатанинските ритуали? Проверих го. Даже и за предпочитане да бъде от гроб на дете. Нищо друго не беше пипнато в гробището. Освен това някой беше извозил пръста. Защо? Детски щуроти, но инстинктът му на репортер се задейства. Може би. Но съвсем не им е било до детски шегички на тези, които са пребили бив стояги, а и тези, които са теглили ножа на уния телета, също не са били шегаджии. Сърцата им бяха извадени, Блеър. Който го е направил, е взел сърцата с себе си. Боже мили! Отмести чашката си той. Казва ли си на някой друг над каква версия работиш? Не, сега просто разсъждавам на глас, наведе се напред Кем. Трябва да вземем под внимание и това, че Лиза Макдоналд каза, че мъжът, който я е нападнал, е пел. Отначало тя точно така се изрази, но когато я попитах отново, обясни, че е пел някакви псалми. Сторило и се, че е на латински. Ти имаш връзки с пресата, Блеър, с хора, които знаят много повече от това, което аз бих могъл да изровя в библиотеката. Ще видя какво мога да направя, изправи се Блеър, като се опитваше да прикрие притеснението си. Ако ставаше дума за друго място, а не за Емитсборо, той бързо би се съгласил с подозренията на Кем. Като репортер знаеше колко извратени култове се бяха появили, особено в големите градове и колежите. Не мислиш ли, че би могло да са деца, които малко повече са се престарали с игрите си? Не мога да кажа. Знам, че обикновено наркотиците вървят ръка за ръка с такива неща, но като се изключат няколко хлапета, които свиват по някоя цигара марихуана, не сме имали много такива случаи тук. По наше време дори по-често ставаха такива неща. Може би става дума за някой ренегат, някой, на когото му е омръзнало само да чете Кроули и слуша Блек Сабат. За това, което бяха направили с Бив, е бил нужен повече от един човек, измъкна цигара и продължи. Дори за миг не вярвам, че няколко хлапета могат да откачат до такава степен, че да извършат всичко това. В книгите ги наричат любители, защото точно така действат. Това, което се случи тук, не е дело на любители. А пък аз си мислех, че ще дойда тук да си почина хубавичко. Съжалявам. Слушай, ще ти бъда много благодарен, ако не споменаваш за всичко това пред Клеър. Имаш ли някакви причини? Официално тя е единственият ми свидетел по случая Макдоналд и не искам да повлияя върху спомените й. Не бих искал да я тревожа повече. Блеър почукваше с пръст по чашката с кафе и размишляваше. Тази сутрин цели 20 минути изследваше сантиметър по сантиметър онзи пън. Погледът на Кем се проясни и той се усмихна. Наистина ли? Като си помисля за всичките пари, които съм дал за цветя и бижута всеки път, която някоя жена ми е била сърдита. Никога не си притежавал моя чар, Кимбъл. Какво ще кажеш да пуснеш някоя добра дума за мен? Не си спомням някога да си имал нужда да те препоръчват. Преди никога не е било толкова важно. Блеър не успя да продължи шегата и се изправи, подрънквайки с монетите в джоба си. Наистина ли имаш сериозни намерения към нея? Направо ще умра, постави ръка на сърцето си Кем. Господи, мисля, че ще умра. Знаеш ли, бившият ти съпруг беше истинско говедо. Изискваше от нея да организира разни снопски събирания и да се научи да се гримира. Вече го мразя, можеше да попита Блеър това, което не се беше решил да попита Клеър. Защо се ожени за него? Защото успя да убеди себе си, че е влюбена и че е време да създаде семейство. Оказа се, че него изобщо не го интересува семейството. Преди да приключат, успя да я убеди, че за всичко, което не върви, е виновна само тя. Тя наистина повярва и все още не може да го преживее. Разбрах, Кем почти се усмихваше. Ще ме попиташ ли дали намеренията ми са почтени? Върви на майната си, Рафърти, махна Блеър. Не ми разправяй, че искаш само да чукаш сестра ми. Точно сега ще бъда доволен и на възможността да седна и да поговоря разумно с нея. За момент Блеър се замисли. Кога приключваш с задълженията си? В такъв град човек никога не приключва с задълженията. Няма точни указания кога трябва да гоня дечурлигата, които се спускат с скейтборд по главната или да спра боя заради игра на табла в парка. Старият Фогърти и Макград още ли продължават? Всяка седмица.
Паркът е само на три крачки от дома. Защо не минеш към нас и може да поостанеш за някое печено пиленце? Много любезно от твоя страна, отвърна Кемисел Хили. Изобщо не ме дразни, че е тук, мислеше си Клеър. Погледна нататък при звука от удар на метал и видя, че Кем не успя да вкара халката. Не му се сърдеше. Всъщност не. Просто се опитваше малко да се отдръпне, за да може да погледне нещата отстрани. Роб винаги казваше, че тя води спора нечестно, като изтъква нелогични аргументи и стари обиди или пък просто се отдръпва с ледено мълчание. Всъщност аргументите й се струваха дори много логични. Отново започвам, сепна се Клеър и старателно се зае да обръща пилетата на скарата. Роб беше минало и ако не престанеше да вади тия стари истории, със сигурност щеше да се озове отново на стола в кабинета на Яновски. Ако това не можеше да я вразуми, значи нищо друго не можеше да й помогне. Виж, Кем беше нещо ново. Не й беше харесал начинът, по който в един момент я разпитва като ченге, а в следващия се опитва да я скрие на безопасно място като някой загрижен любовник. И ще му го каже. Евентуално. До тогава и се искаше да има малко време за преоценка. Но той не я оставяше, най-напред с дървото, което дяволски добре знаеше, че ще я размекне. А днес отново, забавляваха се с Блеър като деца в задния двор. Демонстрираше прекрасното си тяло в тесни дънки и навита над загорелите му мускулести ръце риза. Наведе се над пилетата, обърна ги и се постара да не поглежда нататък, откъдето се чуваха виковете и смехът на мъжете извъна на металните халки. Има страхотен похват, приближи се Анджи и подаде на Клеър чаша вино. Винаги съм харесвала похвата на Жан Пол. Не е същото. Бог ми е свидетел, че си го бива, помирисат свърчащите пилета. Добре си крила таланта си, Бепчо. Трудно се организира барбекю на таван. И ми го разправя жена, дето заварява във всекидневната си. Ще го оставиш ли да си отиде? Просто ми трябва време да помисля, погледна нататък и се засмя. Погледни горкичкия бът как зяпа Алис, а тя пък как е зяпнала Блеър. За кого ще заложиш? За бът. Той действа бавно, но упорито. Блеър винаги ще бъде само гост в Емитсборо. Ами ти? Клеър нищо не отговори, само обилно поля с сос започналото да се зачервява месо. Усещаше мириса на люляк, който лекият ветрец довяваше от към старото изкривено дърво. По плочките танцуваха слънчеви петна и сенки. Музиката, която звучеше от радиото, беше от онези стари мелодии от щастливите и безгрижни години, когато още не й се налагаше да взема решения и да мисли за бъдещето. Видя ли скулптурата, над която работих с нощи? Онази бронзовата фигура. Прилича ми на жена, разпъната върху олтар, за да бъде принесена в жертва. Понякога ме дострашава колко лесно успявам да работя тук. Колко неудържимо е желанието ми да излея всичките си идеи. Винаги съм смятала, че съм създадена за Ню Йорк, погледна към приятелката си. Вече не съм толкова сигурна. Заради работата или заради този първокласен екземпляр, там отзад? Мисля, че точно това трябва да разбера. Кучи син, дотича Блеър и измъкна бира от фризера. Жан Пол май си мисли, че играем боулинг. Кога ще ядем? Уморих се да ме унижават двойка провинциални полицаи. Ще ти съобщя, но след като обелите тези царевици. Мърморейки, те все пак се заеха с това. Когато всички седнаха около старата маса на терасата, отрупана с печени пилета и царевица, картофена салата и студено френско вино, настроението беше прекрасно. Никой не говореше за убийства. Продължаваха да обсъждат играта с халки. Ранните рози бяха разцъфнали вече по край бордюрите заедно с петуниите, които Клеър беше засадила. Ухаеше на люляк и пикантен сос. Бът се беше само настанил до Алис и така я разсмиваше, че тя едва успяваше да хвърли по някой поглед към Блеър. Постепенно след обедът премина в една от онези златисти, благоуханни и безкрайни вечери, характерни само за пролетта. Кем прояви отличните си качества на стратег, като успя да включи на свое място в турнира по халки Алис и се промъкна в кухнята след Клеър. Страхотни пилета, щека. Благодаря, продължаваше да стои, завряла глава в хладилника, докато подреждаше чиниите с останалата храна. Той я хвана за рамото и я издърпа. Не, че гледката не ми харесва, но когато говоря с теб бих искал да виждам лицето ти. Картофената салата много бързо се разваля. Страшно си красива, когато се правиш на домакиня. Задръж така.
Опря ръце на хладилника и прегради пътя й, преди да успее да се измъкне. Виж какво, Кем, имам гости. Те и сами добре се забавляват. Жан-Пол тък му надаваше триумфален вик, последван от разгорещен, но добродушен спор. Високите гласове ясно се чуваха през отворения прозорец на кухнята. Виждаш ли? Притесняваш ме, Рафърти. Щом така приемаш нещата. Готов съм най-сърдечно да се извиня, ако ми кажеш в какво всъщност съм се провинил. В нищо, прокара ръка през косата си Клеър. Няма нищо. Не дай пак да ми се изплъзваш, щека. Добре тогава, наведе глава, но тя опря ръце на гърдите му, преди да успее да я целуне. Това не решава нещата. На мен ми изглежда адски добро решение, полагаше максимални усилия, за да овладее желанието и гордостта си. Тогава дай твоето предложение. Ти се държа като ченге, пъхна палци в джобовете тя. Разпита ме, направи си скапания кръвен тест, попълни си доклада. После изведнъж се обръщаш и започваш да се държиш като някой загрижен любовник, държиш ме за ръка и ми носиш чай. Е, това май наистина е проблем, тъй като аз съм и двете, хвана я здраво за брадичката. И възнамерявам да продължавам така. Едновременно с приятната тръпка Клеър усети как яростта се надига в нея. Това вече е друг въпрос, ти какво възнамеряваш? Струва ми се, че цялата ни връзка се развива точно както ти възнамеряваш. Ще се отместиш ли? Кем се отдръпна. В края на краищата тя му беше проговорила, но явно нямаше намерение да спре, преди да изприказва всичко. В това отношение се признавам за виновен, исках те в леглото си и те получих. Исках ти да ме желаеш и ти ме пожела. Тези неоспорими факти трудно можеха да се оборят. Е, сега трябва да бъдеш разумен. Той се усмихна и леко разроши с пръсти бретона й. Мислех си, че няма да ми е толкова трудно да се откажа. Но ако скоро не мога да те имам отново, ще полудея. Клеър започна да рови из чекмеджетата за някоя забравена цигара. Не обичам толкова бурни страсти. Изнервят ме. Какво значи това? Мога да го кажа и по-направо. Клеър вдигна глава и видя погледа в очите му. Ръцете й се вцепениха и усети как в гърлото й се свива от оплаха. Не го казвай, успя да прошепне. Не дай. Не съм готова да го чуя. Кем се залюля на пети, опитвайки се да остане спокоен. Ако ти кажа какво изпитвам към теб, сигурно ще побегнеш през вратата, така че ще изчакам. Не помръдна, когато той се приближи до нея, хвана ръцете и я привлече към себе си. Отпусна се в прегръдката му, опря лицето си в неговото и затвори очи. Така ми се струва много по-добре, прошепна той. Да, да, така е. Чуй, помниш ли я? От радиото вън звучеше бавна провлачена мелодия. Под Кея. Дрифтърс. Вече е почти лято, залюляя той в ритъма на танца и двамата си спомниха за първия път, когато се любиха тук, в тази стая. Липсваше ми, щека. И ти ми липсваше, доволна се остави да я води и обви ръце около врата му. Той леко захапа ухото и тя потрепери. Може би всичко би било съвсем просто, помисли си Клеър. Стига само да се отпусна. Чух, че с нощи си играл билярд с Сара Хюит и си представях как ще избуда очите с ножицата за ламарина. Кем вдигна вежди, отдръпна се и я погледна в лицето. На него беше изписана лека и самодоволна усмивка. Ти си много опасна жена с отвратително въображение. Позна. Представих си също, че ще използвам ножицата и на друго място, за една много особена част от анатомията ти. Хич нямаше да ти хареса. Придърпа я отново към себе си. Знаеш ли какво е наказанието за обида на униформен служител? Не. Ела с мен у дома и ще ти покажа. Глава 19. Ярка лунна светлина обливаше стаята и къпеше горещите им тела в хладни сребристи отблясъци. Не се хвърлиха веднага в леглото, а отново се прегърнаха в бавен и мълчалив танц под светлия диск на луната. Харесваше му, когато тя се повдигаше на пръсти, за да могат очите и устните им да бъдат на едно ниво. Харесваше му, когато плъзгаше тялото си по неговото и се усмихваше. Без да се откъсват, двамата бавно се гмурнаха в леглото, а музиката продължаваше да свири. Събличаха се, без да бързат, целуваха се дълго и страстно, докосваха се нежно. Сега бяха спокойни, заобиколени от тихата нощ, която им принадлежеше. Музиката се допълваше от въздишки и шепот. Любовта им беше продължение на танца. Плавни, гъвкави движения. Стъпка напред, стъпка назад.
Смел чувствен танц. Обръщане. Телата леко се докосват, разделят се. Поза. Ръцете се сплитат. Последен стон. Дори и след като танцът свърши, Клеър продължаваше да усеща музиката, която трептеше във въздуха и във вените й. Трябваше да те нападна преди няколко дни. Да го беше направил. Бях уплашен. Знам. Аз също, Клеър се надигна и го погледна. Усмихна му се. Сега се чувствам много по-добре. Наистина. Дръпна я той за косата, за да стигне устните й. Аз също. Харесва ми лицето ти, с присвити очи прокара пръстите си нагоре по линията на челюстта до скулите и обратно по край носа до устата. Наистина много ми се иска да го моделирам, той само се засмя и леко докосна пръстите й. Говоря сериозно. Много хубаво лице. Много изразителни черти. Какво ще кажеш? Малко смутен, кем свира мене. Не знам. Също и ръцете ти, каза Клеър повече на себе си, като ги обърна и разгледа дланите, твърдите мазоли, дългите пръсти. Няма нищо деликатно в тях, продължи замислено, само труд. Би трябвало да знаеш. Тя се усмихна, но поклати глава. Имам предвид от художествена гледна точка, простако, а после и цялото ти тяло, имаш страхотно тяло. Елегантна мъжественост. Стегнат ханш, хубави рамене, добре оформен гръден кош, прибран корем, прекрасни бедра и пръстци. Кем страшно се смути. Стига, Клеър. Наистина се канех да те помоля да ми позираш гол, преди още да сме станали. Толкова интимни. Гол. Понечи да се засмея и я прегърна, но смехът му заглъхна, защото видя, че тя говори абсолютно сериозно. Няма начин да ме накараш да позирам разсъблечен. Гол, поправи го тя. Човек се разсъблича за секс или за баня, за изкуството се позира гол. Няма да позирам нито гол, нито разсъблечен. Защо не? Запалена от идеята, тя се отдръпна и седна върху него. Ами да, помисли си, наистина чудесна коремна мускулатура. Вече си те представям гол от различни ъгли. Голотата е напълно безпристрастна. Голотата означава да си напълно разсъблечен. Ще изглеждаш страхотно от мед, Кем. Не, дори и заради теб. Клеър само се усмихна. Добре. Просто ще направя скиците по памет. Може би само ще трябва да измеря. Тя плъзна рука между телата им. Не пипай. Заля се от смях. Кой би помислил, че Кемърън Рафърти, лошото момче, което стана човек на закона, бил толкова срамежлив? Не съм срамежлив. Просто съм. Дискретен. Разправяй ги на задника ми. Мислех, че говорим за моя. Клеър изсумтя и се намести, като натъпка възглавниците под главата си. Чудно и беше откъде идваше цялата тази енергия. Преди 10 минути и се струваше, че никога няма да може да се помръдне. А сега и се искаше. Ами да, искаше и се да танцува лудо. Можем да използваме препаска. Ще си закачиш на нея и значката, ако така ще се чувстваш по-добре. Мога да го нарека дългата рука на закона. Ей, сега ще те напляскам. С дълбока доволна въздиша Клеър се извърна към него и го погледна. Трябва да ти кажа, че когато става въпрос за работата си, съм наистина голям и над. Веднъж преследвах една улична търговка цяла седмица, за да скицирам ръката й. Защо се смееш? Красива си. Опитваш се да промениш темата. Даде, но си красива. Луничките по носа ти имат същия цвят като очите ти. Добре, можеш да ми направиш портрет, но аз бях първа. Кем хвърли една възглавница върху лицето й. Знаеш ли, измъкна се Клеър и я постави при другите под главата си, ако сега бяхме в Ню Йорк, щях да те накарам да се издокараш и да излезем. Ще отидем в някой нощен клуб, усмихна се и притвори очи. Модерна музика, голяма навалица, скъпи питиета, сервирани от нахални сервитьорки. Той хвана ръката и започна да си играе с пръстите. Хе-ме, вдигна небрежно рамене. Не съм мислила много за това. Мъчно ми е, че нямам хлебарница точно срещу прозореца си, но пък в супера продават много хубави понички. При сви очи, Кем внимателно разглеждаше пръстите й. Бяха дълги, слаби и артистични, също като нея. Къде живееш там? Имам таван в Сохо. Таван в Сохо. И това беше също като нея, едновременно екзотично и просто. Ти ходи ли си в Ню Йорк? Няколко пъти. Вдигна поглед от ръцете към лицето й.
Беше напълно отпусната, с затворени очи и едва открехнати устни, кожата й леко поруменяла от приятната възбуда след секса. Не се беше сетила да придърпа чершафите върху себе си, както биха направили други жени, а лежеше върху тях, без да се притеснява от голотата си. Прокара ръка по гърдите и после надолу. Хареса ли ти? Кое да ми хареса? Клеър отново се усмихна. Ню Йорк. Добре беше. Като някоя бърза разходка из претъпкани супер скъпо веселителен парк. Описанието му я накара да се засмее по-силно. Много различно от годишния карнавал в Емитсборо, а? Да, доста различно. Прекрасно е, че нещата се нареждат така, че и двамата се върнахме тук и се събрахме заедно, посегна с ръка и погали бузата й. Не искам да се връщаш в Ню Йорк, Клеър, тя отвори очи и го погледна внимателно. Не ми казвай, че избързвам, защото имам чувството, че животът ми е поставен на карта. Няма да го кажа. Изобщо не знам какво да кажа. Не искам да те загубя, а ако се върнеш в Ню Йорк не мога да дойда с теб. Не мога да се върна в полицията. Но ти и тук работиш същата работа. Да, седна и взе цигара. Тя нямаше да се примири с полуистини или ултиматуми. И защо трябва? Ще му се наложи да й каже всичко. Хубав малък спокоен град. Или поне беше такъв, а аз точно това търсех, драсна клечка кибрид. Ето, и тя е съвсем безобидна, когато движението е примерено. Гледаше как пламъкът лумва, преди да го угаси. Точно това ми трябваше. Върнах се, защото повече не можех да работя като полицай в големия град. Не бях уверен в себе си, за да излизам с някой друг. Да излизаш. С партньор, отвърна Кем. Но бях сигурен, че ще мога да подкрепям партньора си. Клеър постави ръка върху неговата. Но защо? Имах партньор. Работихме заедно повече от 3 години. Беше добър полицай. И добър приятел. Беше. Попита тя и притисна ръката му към устните си. Съжалявам. Какво се случи? Аз се провалих и той умря. Нещата никога не са толкова прости, изведнъж усети хлад, придърпа блузата си и я нахлузи през главата. Знаеше какво означава да криеш раните в себе си, да придобиеш почти собственическо чувство към тях, да ги потулваш дълбоко вътре като скъперник, който заравя някакво мрачно тайно съкровище. Искаш ли да ми разкажеш? Нещо повече, трябва, за момент остана да се взира мълчаливо. Навън се чу песента на Козодоя, която се сля с изпълнението на Джони Рей. Бяхме излезли да проучваме някакъв случай и поредбата се получи повикване за нарушение на реда, и сега чуваше бръмченето на радиото и добродушния глас на Джейк. Май е за нас, Тонто. Някакъв въоръжен човек стреляше по колите и прозорците в Саутист. Бяхме само на няколко пресечки и го поехме. Когато пристигнахме, оня беше хванал някаква жена за врата и притискаше пистолет до главата й. Жената пищеше, Кем дръпна от цигарата си. Лунната светлина се смени с яркото лятно слънце. Гореща августовска мръня. Миризмата от кофите за буклук. Спомняше си всички съвсем ясно. Прекалено ясно. Цвета на блузата на жената, безумния поглед в очите на мъжа с пистолета, отблясъците по прозорците в уличката. Напълно беше откачил, говореше екзалтирано. Повлече я към онази сграда. Беше изоставена, подготвена за събаряне. Повикахме подкрепление и влязохме след него. Джейк повече не излезе. О, Кем! Оня влачеше жената нагоре по стълбите. Беше си загубила обувката, тихо каза той. Смешно е какви неща си спомня човек. Беше си загубила обувката и петите й глухо тупаха по стъпалата, докато я мъкнеше нагоре. Очите й. Гледаше право в него с тъмните си черни очи, изпълнени с ужас, надежда и молба. Вече не крещеше, само плачеше и се молеше. Но пък той започна да крещи. Аз съм пътят, истината и светлината. Аз съм спасението. Ако очите ти те изкушават, изтръгни ги. Отминахме първия етаж, още чуваше как крясъците и риданията се блъскат в голите разрушени стени. Усещаше миризмата на прах и гадната лепка във воня на страха. Случи се в края на втория етаж, едно стъпало се счупи. Хлътнах чак до проклетото си коляно, и страхът. Джейк вървеше 3 стъпала пред мен. 3 стъпала. Измъкнах се от онази скапана дупка. Блудницата от Вавилон. Кой ще хвърли първия камък? За кого ще е позорът? За кого ще е славата? Онова лудокопеле застреля жената. Докато аз се бях прострял на колене и лакти, той я застреля.
Тя отскочи от стената като кукла и преди още да е паднала, той успя да забие 3 куршума в Джейк. После го убих. Писъкът, докато куршумите се забиваха в плътта. Кървавите петна, които разцъфнаха върху пробитата тениска. Убих го, повтори Кем. Закъснях само няколко секунди. Стоях все така на колене, а Джейк рухна по стълбата, докато стрелях. Ако не бях изостанал 3 стъпала по-назад, той щеше да е жив. Не си можел да предположиш. Можех да предположа. Той ми беше партньор и умря там горе на стълбите, защото аз не бях до него да го подкрепя. Умрял е, защото някакъв маньяк го е убил заедно с онази невинна жена, прегърна го Клеър и се притисна към стегнатото му тяло. Може би, ако стъпалата не са били прогнили, ако партньорът ти беше пропаднал вместо теб, ако онзи мъж беше откачил в някоя друга част на града, тогава може би това нямаше да се случи. Нищо не си могъл да направиш, за да промениш нещата. Стотици и хиляди пъти съм го повтарял в мислите си, притисна Кем устни към врата й, за да потърси утеха в аромата и вкуса на кожата й. И винаги закъснявам. След това се хванах за бутилката, отдръпна се, защото искаше тя да го вижда. Пропих се наистина жестоко. Щях да продължавам и досега, ако това ми помагаше. Върнах значката и оръжието си и дойдох тук, защото си мислех, че ще се налага да се занимавам единствено с раздаването на някоя и друга глоба и от време на време да прекратявам някой бой в кръчмата. Тук се справяш добре, Клеър седна и все ръцете му. Ти принадлежиш на този град. Каквито и да са причините, които са те довели, това не променя положението, изпълнена с съчувствие, притисна пръстите му към устните си. Знам какво е да загубиш някой, който е бил важен за теб, какво е непрекъснато да се питаш дали не си могъл да направиш нещо, нещо, което е могло да попречи на нещастието. Иска ми се да ти кажа, че ще мине, но не съм сигурна в това. Всичко, което знам, е, че трябва да си простиш и да продължаваш. Може би вече бях започнал. Може би. Но през последните няколко седмици покрай всичко, което се случи в града, започвам да се питам дали аз съм човекът, който трябва да се справи. Не, не, по-скоро мисля, че се питам дали мога да се справя. Клеър леко се усмихна с надежда да разсее мислите му. Искам да ти кажа, че изглеждаш като истински професионален полицай, когато ме разпитваше. Не исках да съм груб. Не беше. По-скоро бих казала усърден, прокара ръка през косата му. Да, наистина харесваше лицето му. Сега още повече, след като бе узнала неговата уязвимост. Помняте, Рафърти, преди 10-12 години цяле Мирсборо беше пропищял от твоите скандали. Никой не смееше да ти се изпречи на среща. Но помня и как возеше на мотора с Яни. Как и говореше. Беше мил с нея. Това беше страхотна комбинация, и още е. Този град има нужда от теб и каквото и да не е наред тук, няма друг, по-подходящ от теб. Кем поглади ръката й. Много си мила. Да, наведе се Клеър и го целуна. Мисля, че наистина съм, целуна го отново. Мисля, че те обичам. Чакай, стисна по-здраво ръцете и я придърпа назад. Я го повтори отново. Мисля. Не, остави тази част. Клеър го погледна, разбра какво очаква и каза с въздишка. Добре де, обичам те. Устните му се усмихваха, докато я целуваше. Щека, аз също те обичам. Тя обхвана лицето му с ръце и се вгледа в очите му. Знам. Иска ми се да вярвам, че постъпваме правилно, Кем. Постъпваме повече от правилно, привлече я на рамото си той. Тя се намести там, точно както сега се наместваха всички късчета от живота му. Мисля, че понякога нещата се случват просто защото е трябвало да се случат. След 10 години и двамата се озовахме пак тук, откъдето започнахме. Ти дойде, защото искаше да намериш отговор на някои въпроси. Аз избягах. Очите й се притвориха и тя се усмихна. Значи причините не са по-важни от резултата. Така мисля и аз. И все пак смятам, че грешиш в едно, ти си искал да се върнеш, а не си избягал, изведнъж отвори очи. О, господи! Какво има? Попита Кем, докато тя се изправяше. Избягал. Момичето, което търсехте, когато пристигнах в града. Избягалата от... Харисбърг. Да, от Харисбърг. Как се казваше? Джемисън, Карли Джемисън. Защо? Божичко, отново затвори очи тя. Не можеше да бъде съвпадение. Я ми кажи как се пише.
Карли. Келър, какво значи това? Ани. Тази сутрин видях Ани по време на парада и тя ми показа гривните си. На ръката имаше сребърна гривна с гравирано име. Името беше Карли. Не можах да разбера защо ми направи такова впечатление. Кем усети как стомахът му се свива от напрежение. Погледна часовника и видя, че минава един. Утре сутринта най-напред ще отида да говоря с Ани. Нека дойда с теб. Не, не се опитвам да се меся, каза бързо. Мисля, че мога да помогна. Тя каза, че тази гривна е любимата й, защото на нея е написано името й. Всъщност, грешно разчита буквите. Ако ми дадеш един час, мога да й направя друга и ще я уговорим да ги разменим. Добре. Моля се на Бога, да я е намерила на шосето и дано момичето да я е изтървало, докато е махало на колите. Сигурно така е станало, но Клеър усети хладна тръпка. Децата са небрежни. Сигурно е забелязала, че и липсва чак след като е изминала половината път до Флорида. Сигурно, но вътре в себе си не беше много убеден. Не е нужно да правиш шедьовър, каза и Кем, като се опитваше да я накара да побърза. Всичко, което правя трябва да е шедьовър, Клеър заваряваше веришката с изключително старание. Дизайнът много й харесваше, тънката сребърна лента се огъваше в овална форма. Отгоре щеше да гравира името на Ани с големи плътни букви. Само Кен да не я разсейваше с мърморенето си. Той крачеше насам натам из гаража и пипаше инструментите й. Искам да я заваря в караваната, преди да излязла. Добре де, добре, сигурно щеше да протестира, ако изпили мястото на спойката. Клеър разгледа гривната и реши, че ще му се наложи да се примири. Не можеше да си позволи некачествена работа. Не си играй с шублера ми. Какво става тук, по дяволите? На вратата се появи Блеър, навлякал шорти. Беше махмурлия. Клеър прави гривна. Прави гривна. Постави ръката си между светлината, като се опитваше да не се мръщи. Когато се мръщеше, главата все повече го болеше. Часът е 7 сутринта. Неделя сутрин. Кем погледна часовника си. 7:10. А, добре, махна с ръка Блеър и веднага съжали. Помагам на полицията, обясни му Клеър, докато ровеше из инструментите за гравиране. Да не би правенето на гривни да е работа на полицията. Да. Ако ще стоиш тук, защо не отидеш да направиш кафе? Нямаме време, обади се Кем. Можем да го вземем с нас. Ще ти купя цял литър кафе, щом свършиш. Сега имаш нужда, каза Клеър, най-сетне избрала подходящ инструмент. Направо си се скапал. Скапан съм и много бързо ще се ядосам. Я да видим. Слушайте, започна Блеър и хвана с две ръце главата си, за да я закрепи здраво. Защо вие двамата не се разберете, а пък аз да се върна в леглото? Никой не му обърна внимание. Колко още? Няколко минутки, тънкото острие се плъзгаше по среброто. Ако разполагах с повече време бих могла. Клеър, нали е лъскава? Тя ще я хареса. Аз съм художничка, отвърна му тя, докато прибавяше различни заврънтулки с поялника. Творбите ми са моята душа. О, господи! Клеър стисна устни, за да не се разсмее и замени инструмента с малко парцалче за полиране. Ето, готово. Малко е примитивна, но е хубава. Извади душата си от менгемето и да вървим. Вместо това тя взе пилата. Само още 5 минути. Трябва да изгладя спойката. Ще го направиш в колата, посегна Кем и сам развъртя инструмента. Напомни ми да спомена липсата от теб на всякакво уважение към творческия процес, вече подтичваше, защото Кем я задърпа навън. Да вземем моята кола. Няма да изглежда толкова официално и ще прилича на обикновено посещение. Добре, но аз ще карам. Заповядай. Ключовете са вътре, хвана гривната, седна на седалката до шофьора и започна да пили. Какво ще правиш, след като вземеш гривната от нея? Кем даде заден по алеята. Моля се да си спомни къде я е намерила. После ще се обадя на Джемисън. Трябва да я идентифицират. Сигурно ще бъде ужасно за тях. Без да знаят къде е и как е. Ако изобщо е някъде, помисли си Кем. Фургонът на Ани се намираше в края на града, в една малка обрасла местност, която беше известна като Калнирит. Никой не знаеше защо, още повече, че тук беше толкова каменисто и имаше толкова малко пръст, че никога не беше ставало особено кално, освен през лятото на 72-а, когато премина ураганът Агнес.
но го наричаха Калнирит и няколкото фургона, които бяха разположени тук, носеха името с известна гордост. В този час на неделната утрин единствените обитатели, които се виждаха, бяха двойка клещави кучета с провиснали хълбуци, които се състезаваха да пикаят по гумите на някакъв пикап. От радиото в един фургон се чуваше изкусният глас на евангелизатор, който се опитваше да продаде Господ. Караваната на Ани не можеше да бъде сбъркана. Едната страна беше боядисана с пурпурно-червена боя, която Ани беше открила в контейнерите зад железарията. Останалите бяха в избледняло металическо зелено, с изключение на стълбището, което Дейвид Ридър наскоро беше поставил и Ани беше намазала в ярко-жълто. Резултатът от тези старания можеше да накара човек да си изповръща червата, но Ани го харесваше. Спомням си последния път, когато идвах, каза Клеър. Беше точно преди деня на благодарността, когато бях на май на 14-15, дойдохме тук с майка ми, за да й донесем тиквеник, остави пилата на облегалката между седалките. Знаеш ли защо обичам този град, Кем? Хората се грижат за такива като Ани и изобщо не се замислят. Просто го правят. Пусна гривната в джоба си. Чуваше се как вътре Ани пее удивителна милост. В тихия утринен час гласът ти беше толкова завладяващ, много по-истински и по-искрен от обиграните извивки на евангелизатора. Чакай! Клеър го докосна по рамото, преди да успее да почука. Остави я да свърши. Някога се бях изгубил, но сега отново съм спасен. Бях сляп, но прогледнах. Кем почука на металната врата. Забеляза, че по нея има дупки и си постави на ум задачата да я поправят преди лятото. Отвътре се чу тътрене на крака и мърморене, после Ани отвори вратата, примигна и лицето и светна. Здравейте! Здравейте! Беше облякла две блузи една върху друга и част от копчетата на долната бяха мушнати в лиците на горната. Маратонките й бяха старателно завързани, а ръцете и гърдите й бяха отрупани с различни дрънкулки. Можете да влезете. Влизайте направо и се настанете. Благодаря, Ани, Кем прекрачи прага. Караваната беше натъпкана с кашони и торби. Белият изкуствен плод, който разделяше кухничката от останалата част, беше отрупан с съкровища, лъскави камъчета, пластмасови играчки от шоколадови яйца и сладолед, празни шишенца от парфюми и дезодоранти. Стените бяха украсени с старателно изрязани снимки от списания. Спрингстийн танцуваше рок до миловидното лице на Барбара Буш. Кристи Бринкли се беше ухилил до извехтелия портрет на Сюприим с дълги кадри и бели устни. Те бяха нейни приятели, нейни съквартиранти, от принцеса Ди до непознатата на рекламата за чисти и лъскави коси. Можете да седнете, каза Ани. Седнете, където искате. Имам малко черешов сок и бисквити. Много мило, Клеър реши да седне на старата възглавница на цветя, а Кем се отпусна под снимката на Мики Маус. Не се притеснявай. Обичам гостите, Ани подреди бисквитите в кръг върху нащърбения поднос и наля сладкия черешов сок в три пластмасови чашки. Дойде ми си Снигли и ми донесе няколко книги. Обичам да разглеждам картинки, с добре освоени движения тя се провря между кашоните, за да им поднесе соковете. Има и допълнително. Това е достатъчно, каза Кем. Защо не седнеш и ти с нас? Най-напред трябва да взема бисквитите. Винаги трябва да предложиш на гостите нещо за ядене. Така казваше мама, след като постави подноса върху един от кашоните, най-после и тя седна. Хареса ли ви вчера парадът? Да, усмихна и се Клеър. Много ми хареса. Музиката беше хубава. Хубава и силна. Иска ми се всеки ден да има парад. След това ходих в къщата на Ривърънд Баркли. Имаше хамбургери и сладолед. Спомняш ли си дали видя Клеър на парада, Ани? Разбира се. Срещнах приятелите й. Имаш черна приятелка и бял приятел. Нали така? Да, и ти ни показа гривните си. Кем също иска да ги види. Ани с готовност протегна ръка. Обичам красивите неща. Тези са много красиви, Кем отдели пластмасовите, позлатените веришки и другите боядисани метални гривни и разгледа сребърната. Откъде взе тази? Намериха. Кога я намери? О, веднъж, усмихна се, като въртеше ръката си, ту напред, ту назад, за да могат гривните да подрънкват. Онзи ден. Кем едва потисна нетърпението си. В теб ли беше, когато те докарах с колата? Помниш ли, когато слушахме Били Джоел по радиото? Очите на Ани отначало потъмняха, но бързо се проясниха.
Още помня онзи рок-н-дрол. Харесвам тази песен. Знам всички думи. Тогава гривната отепли беше. Да, да, наистина, с любов прокара пръст по гравираните букви тя. Намериха много преди това. Преди да разцъфнат розите и след като гората се беше разлистила. Добре, можеш ли да ми кажеш къде я намери? На земята. Тук в града ли? Ани сбърчи вежди. Не, тя си спомняше, но не можеше да му каже за онова тайно място. Никой не трябваше да знае за него. Издърпа неспокойно ръката си и посегна да си вземе бисквита. Ей така на земята. Виждам нещо и го взимам. Събирам много неща. Искате ли още сок? Не, благодаря. Клеър се наведе и хвана ръката й. Ани, може да се окаже много важно, ако успееш да си спомниш къде намери тази гривна. Мислех, че щом толкова я харесваш, сигурно си запомнила мястото. Сигурно си била много щастлива, когато си я открила. Тя започна да се върти на стола и леко да заеква като ученик, когато са извадили да говори пред дъската. Около устата й беше останала червена дира от черешовия сок. Просто си я намерих някъде. Тук или там. Каквото си намираш си е твое. Намирам си много неща. Няма нищо лошо, че ги събирам, защото хората ги изпускат и ги оставят ей така по земята. Добре, на Клеари стана ясно, че само ще я объркат още повече. Много ми харесват картинките ти. Неспокойните ръце на Ани веднага се отпуснаха. Закачам ги и така си имам компания през цялото време. Но слагам само хора, които се усмихват. Никакви тъжни лица. Направих си специална книга с снимки и мога да си я разглеждам нощем. И аз направих нещо днес. Искаш ли да го видиш? Да, Ани учтиво протегна ръка, макар че и се искаше да говори още за снимките си. Ти правиш статуи. Понякога. Мисис Атертън казва, че правиш статуи на голи хора, изчерви се и се изкиска. Не е ли много смешна мисис Атертън? Направо да си умреш от смях, измърмори Кем. Клеър прави и гривни. Наистина ли? Ани широко отвори очи. Правиш ли? Клеър бръкна в джоба си. Днес направих тази. О! Думите й се стопиха във въздишка, докато нежно прокарваше пръст по металната повърхност. Много е красива. Направо е най-красивата. Благодаря. Виждаш ли буквите? Ани се наведе по-напред и засрича. Ани. Ани. Точно така. Виж сега тази, хвана отново ръката на Ани и постави двете гривни една до друга. Тази е различна. Тук пише нещо друго. Ани съсредоточено се вгледа в гривните. Не знам. На тази не пише Ани, но на другата пише. Първата не е твоя. Не съм я откраднала. Мама казваше, че е лошо да се краде. Знам, че не си я откраднала, обади се Кем. Но мисля, че знам на кого е. Искаш да я върна, устните й потрепериха. Тя си е моя. Аз си я намерих. Можеш да вземеш тази, която направих. Ани моментално се успокои като бебе, на което са дали залъгалка. За подарък ли? Да, това е подарък, но ще ни помогнеш, ако ни дадеш другата. Докато решаваше, започна да поклаща глава наляво надясно, като си мрънкаше нещо под носа. Твоята е по-хубава. Имаш я, Клеър я пъхна на китката й. Виждаш ли? Ани вдигна ръка, за да погледне как слънцето се отразява върху металната повърхност. Никой до сега не ми е правил гривна. Никога, леко въздъхна, докато измъкваше гривната на Карли от китката си. Можете да вземете тази. Ани, Кем я хвана за ръката, за да привлече вниманието й. Ако си спомниш къде си я намерила, веднага ще дойдеш да ми кажеш. Много е важно. Намирам много неща. Намирам ги през цялото време, усмихна се тя с наивните си очи на възрастна жена. Искаш ли още една бисквитка? Какво ще правиш сега, попита Клеър, докато пътуваха обратно. Ще се обадя на семейство Джемисън. Тя се протегна да хване ръката му и събори на подапилата, която беше оставила. Много жалко, че не можа да си спомни къде я е намерила. Никога не можеш да знаеш какво помни. Ти много ми помогна, Клеър. Много съм ти благодарен. Бих искала да бяхме открили момичето вместо гривната. Яс. Клеър се извърна към прозореца. Ти не вярваш, че ще я намериш. Няма никакви следи. Не говоря за следи, отново го погледна тя. Говоря за инстинкт. Видях го изписано на лицето ти, когато прибираше гривната в джоба си. Да, наистина не вярвам, че ще я намеря. Не вярвам,
че изобщо някой ще я намери. През останалата част от пътя и двамата мълчаха. Пред гаража слязоха и Клеер се приближи до него, като обви ръце около кръста му и отпусна глава на рамото му. Защо не влезеш да ти направя кафе и да ти сваря две яйца? Харесва ми идеята да ми изготвиш. Май и на мен. Имам работа, щека, преди да се откъсне от преградката, той я целуна по косата. Ще трябва да се задоволя с това, което предлагат при Марта. Ще бъда тук, когато свършиш. Надявам се. Клеер помаха, после се обърна и влезе в къщата. Отправи се към гласовете в кухнята. Това не ми харесва, настояваше Анджи. Когато толкова често се повтаря, значи е нарочно. Какво? Клеер влезе и огледа тримата около кухненската маса. Случило ли се е нещо? Къде е Кем? Веднага попита Анджи. Върна се в канцеларията. Защо? Анджи е малко нервна, Блеер сърбаше кафе и се опитваше да прочисти мозъка си. Махмурлукът беше преминал в мъчителна тъпа болка в главата. Нощта звъня телефонът. Телефонът звъня цели три пъти нощта, поправи го тя. И всеки път, щом вдигнах, отсреща затваряха. Деца, успокои я Клеер и тръгна към кафеварката. Може би само едно дете, Анджи нервно потропваше с крак. Онова, дето живее отсреща. Арни. Клеер с въздишка се подпря на плота и отпи от кафето. Защо мислиш така? Втория път станах и погледнах, най-горният прозорец на къщата им светеше. Моля ти се, Анджи. Вчера на парада той така те зяпаше. Значи това било. Давай да го изкараме на площада и го разстреляме. Не се шегувай, обади се Жан Пол. Момчето е много съмнително. Момчето си е момче и толкова. Занимава се с сатанизъм, настоя Жан Пол и Блеер се задави с кафето. Какво? Арни има пентаграма, обясни му Клеер, и на Жан Пол вече му се привиждат духове. Виждам само едно съмнително и може би опасно момче, натъртено изрече французинът. Я чакайте, вдигна ръка Блеер. Какви са тия неща за пентаграмата? Обратна пентаграма, намръщи се над чашата с кафе Жан Пол. Момчето я носи и се перчи с нея. Освен това постоянно наблюдава Клеер. Блеер остави чашата на страна и се изправи. Клеер, мисля, че трябва да говориш с Кем за това. Не ставай смешен. Няма какво да говорим. Освен това Кем си има достатъчно работа, за да го занимавам и с ловене на духове. Отивам да работя. Вратата се затръшна след нея. Какво знаеш за сатанизма? Обърна се Блеер към Жан Пол. Само това, което съм чел в пресата, достатъчно, за да се тревожа за това момче. Кажи му за котката, настоя Анджи, поглеждайки към гаража. Каква котка? Тя се наведе към него и побърза да му каже, преди Жан Пол да успее да обясни. Някой беше оставил умряла котка, по-точно обезглавена котка, отвън до задната врата. Клеер твърдеше, че е довлечена от някое скитащо куче, но аз не мисля така, не беше разкъсана, погледна смутено към съпруга си. Жан Пол я разгледал докато чистеше. Беше обезглавена, поясни той. Не смачкана, както би направило някое животно, а с отрязана глава. Блеер кимна мрачно и се изправи. Дръжте я под око. Трябва да проведа няколко разговора. Глава 20. Защо не ми е казала, за Бога? Извика Кем, докато Блеер сядаше срещу него в канцеларията на шерифа. Не знам. Бих искал да знам, устните на Блеер се бяха изпънали от напрежение. Освен това ми се иска да хвърля един поглед на момчето и внимателно да го огледам. Аз ще се оправя с Арни. Може би ще искаш да се оправиш и с това, Блеер почука с пръст по тънката папка. Ходих до редакцията на вестника в Хейджерстаун и се порових малко в архивите им. Обадих се и в пост и те ми пратиха по факса няколко статии върху сатанизма. Мисля, че четивото ще те заинтересува. Кем разтвори папката и подсвирна. Но тук не сме Вашингтон. И други градове не са. Това обаче не пречи на тия глупости да се разпространяват. Обезобразен добитък, изкормени домашни любимци. Кем прелистваше листата от факса и усещаше как отвращението се надига в него. Попадахме от време на време на такива неща, докато работех там. Намирали сме ритуални кръгове в някои от горичките в града и околностите, издълбани символи по дърветата. Но тук. Вдигна поглед към Блеер той. За Бога, ние израснахме тук. Как е възможно да го е имало и ние да не разберем?
В по-голямата си част този род общества са много внимателни, наистина много внимателни, изправи се и се приближи до кафе-машината. Искаш ли от тоя ядрен отпадък? Да, почти от самото начало нещо в него му го подсказваше, още докато се взираше в онзи малък празен гроб. Например, в случая с Бив, беше направо жестоко. Не, очите му заблестяха. Не беше жестоко, а арогантно. Ще ти кажа какво разбрах от тези документи, наля му Блер още кафе. Те не разсъждават като останалите. Те не възприемат нещата като другите хора, седна отново, но столът непрекъснато проскърцваше под неспокойното му тяло. Кем извади пепелник? Кажи ми как ти виждаш нещата като репортер. Добре, облегна се и кръстоса ръце. Мисля, че арогантно беше много точно казано. Погрешно е да се смята, че те са глупави. Тук не става въпрос само за наркомани, психопати и непокорни тинейджери, отдадени на култове. В някои от документите се споменава, че се включват и лекари, адвокати, преподаватели в колежи, и то често доста високо поставени. Кеми сам бе стигнал до този извод, но му се искаше да чуе някакво обяснение. Как биват въвлечени? Групите са добре организирани. Имат си мрежа за набиране на нови членове. Част от привлекателността се крие в тайнството и самочувствието, че принадлежиш към кръг, който е извън нормалните граници на обществото. Докато говореше, Блер се изплаши колко добре разбира изкушението. Живеят заради удоволствията, доста жестоки удоволствия. Започват с животни. После, господи. И деца. А също и заради властта, тя играе много голяма роля, разпръсна листата по бюрото. Някои от тях не вярват, че могат да призовават духове, но участват заради удоволствията, секс, наркотици, тръпката да се убива, погледна към Кем, който внимателно го наблюдаваше. Както се вижда от статиите, не винаги става дума за убийство на овце и кучета. Понякога отиват и по-далече. Избягали от къщи деца са добър обект. Кем с болезнено предчувствие си помисли за Карли Джемисън. После забив. Дали убиват и свой? Защо не? Това не ти е някой посредствен мъжки клуб, Кем, и много от тези хора наистина вярват, дълбоко и ревностно, че сатаната ще им даде всичко, което пожелаят, ако вървят по пътя му. Донесъл съм тук различни статии, като се почне от тези, които наричат любители и се стигне до сериозните мъже. Но това, което обединява и хлапетата, които палят черни свещи, и тези, които следват лавей, е властта. Всичко се свежда до властта. И аз прочетох това-онова, каза Кем. Доколкото схванах, съществуват различни култове. Тези, които са на високо равнище, залагат най-вече на привилегиите и церемониите, но отхвърлят различните форми на жертвоприношение. Точно така, Ким на Блер едва се възприя да не се разсмее нервно. Седяха си тук двамата, добри стари приятели, и обсъждаха култовете на дявола и ритуалните убийства над чашите с лошо кафе. Но има и други. Трябва да направя повече справки, но от това, което успях да издира, става въпрос за най-опасния вид групи. Те избират от книгите и традициите само това, което им харесва, и си изграждат някакви свои схващания. Връщат се чак към древните времена, когато проливането на кръв е било единствения начин да се умилостивят и да се измоли нещо от боговете. Има ги навсякъде. Те не търсят да привлекат внимание, напротив, крият се. Но се намират един друг. Как можем да ги открием? Страхувам се, отвърна Блер и вече наистина не му беше до смях, че може да не ни се наложи да търсим много далеч. Прокара неспокойно ръка през косата си. Аз съм политически репортер, Кем, и всъщност не знам дали в случая това е някакво предимство или недостатък. Предполагам, че сред култовете има много политици. Вероятно, дълбоко въздъхна Блер. Не приличаше ли една политическа кампания на дейността на проповедника? Да набираш гласове, като целуваш бебета и стискаш ръце? Божичко! Има много неща, които не знам. Свързах се с няколко души във Вашингтон, които обещаха да ми се обадят. Знаеш ли, че има полицаи, които се специализират в тази област? Не ни трябват търсачи на сензации. Вече имаш един, бързо му отвърна Блер, но ако смяташ, че ти помагам, за да извлека някаква лична изгода. Извинявай, Кем вдигна ръце и опита да успокои болката, която пулсираше зад очите му. Майната му. Това е моят град, по дяволите. Също и моят, опита се да изобрази нещо като усмивка Блер.
До сега не си давах сметка до каква степен все още е моят град. Искам да поговоря с Лиза Макдоналд, Кем. После ще видя какво мога да направя тук. Но мисля, че скоро ще трябва да се върна във Вашингтон и да направя някои проучвания по това. Добре, трябваше да се довери на някого. Страхуваше се, че в града, за който си мислеше, че толкова добре познава, няма на кого други го да се довери. Ще й се обадя и ще уредя това. Внимавай с нея, все още е много слаба. Щеше да е мъртва, ако не е била Клеър. Съвсем внимателно, с примерени движения, той остави чашата с кафето. Страхувам се за нея, Кем. Много съм загрижен. Ако този Ерни принадлежи към някоя секта и наистина е увлечен по нея, няма да може да се доближи до нея. Спокойните овладявани думи бяха в пълна противоположност с пламналия му поглед. Разчитай на това. Ще разчитам, побутна чашата си и се наведе по-близо. Тя е най-важният човек в живота ми и след като си замина, ще я поверя на теб. Надявам се, че ти по-добре ще се грижиш за нея. Пръстите на Ерни трепереха, докато държеше тънката хартийка. Беше я намерил на огледалото на колата след края на смяната в Амоко. Най-после всичко си беше на мястото. 31 май 10 часа. Южния край на Допърската гора. Ела сам. До вечера, само това успя да си помисли. До вечера ще види, ще разбере и ще приеме. Сгъна бележката и я напъха в задния джоб на дънките си. Докато подкарваше колата, ръцете му продължаваха да треперят. Кракът му беше неуверен, когато натисна гъста. По пътя към къщи нервността му премина в хладна и добре овладяна възбуда. Вече нямаше да бъде само наблюдател, нямаше да се задоволява само с шпионирането през телескопа. Щеше да принадлежи към тях. Сали го видя, че пристига и излезе от колата си още преди Ерни да е свил по наклона към тяхната къща. Щастливата й усмивка помръкна веднага, щом го погледна. Очите му бяха мрачни и студени. Здрасти. Минах насам и си помислих, че мога да дойда. Имам си работа. Добре. И без това не мога да остана. Трябва да ходя при баба ми, нали знаеш, неделна вечеря. Ами, давай, тръгна да влиза Ерни. Ерни, затича се след него Сали. Исках само да те питам отново за партито. Джош се натиска да ходя с него, но аз... Върви с него, изблъска ръката и той. Престани да се влачиш след мен. Защо си такъв? Очите й се напълниха със сълзи. Ерни видя сълзите и изпита някакво угризение, което бързо потисна. Какъв съм? Държиш се грубо с мен. Мислех, че ме харесваш. Даже нещо повече. Каза, че... Нищо не съм казвал, това беше самата истина. Просто направих това, което ти се искаше да направиш. Нямаше да ти позволя. Никога нямаше да направя с теб това, ако не мислех, че ме обичаш. Да те обичам. Как ли не? Ти си само една от всички уличници, тя пребледня и се свлече на тревата, ридайки. Една част от него беше смутена. Но друга част, тази, над която той съсредоточи вниманието си, я наблюдаваше с преднамерено безразличие. Разкарай се от тук, чули? Но аз те обичам. Нещо отново трепна в него, но той отново го потисна. Посегна да я издърпа, но в този момент се зададе Кем, ръцете му се отпуснаха и той остана така. Проблем ли има? Аз не, отвърна Ерни. След като измери с поглед момчето, Кем сведе очи към Сали. Ей, сладо рано, направи ли ти нещо? Каза, че не му пука за мен. За нищо не му пука. Значи не заслужава да плачеш за него, той внимателно и подаде ръка. Ела, стани. Искаш ли да те закарам у вас? Не искам да си ходя у нас. Искам да умра. Кем вдигна поглед и с известно облегчение забеляза, че Клеър пресича улицата. Много си млада, за да умираш, потупа я той по рамото. Какво става? Премести поглед от единия към другия Клеър. Видяхте, че пристигаш. Сали е много разстроена. Защо не я заведеш у вас? Кем направи неопределен жест. Разбира се. Ела, Сали, Клеър обви кръста и с ръка и помогна да стане. Ела да отидем у дома и да се освободим от мъжете. Хвърли последен поглед към Кем и поведе хлипащото момиче през улицата. Голям подвиг, шампионе, обърна се той към Ерни. За изненада и на двамата той се изчерви. Вижте, нищо не съм направил. Тя ми се натискаше. Не съм я карал да идва. Не е противозаконно да кажеш на една глупачка да се разкара. Тук си прав. Вашите у дома ли са? Защо?
Защото искам да ти задам няколко въпроса. Може би ще искаш да са с теб. Нямам нужда от тях. Както искаш, небрежно отговори Кем. В къщата ли предпочиташ да говорим, или направо тук? Ерни отметна глава с предизвикателен жест и косата му се разпиля назад. Тук. Интересно, Бижу посегна да пипне пентаграмата, но Ерни я скри в ръка. Е, и? Това е сатанински символ. Ерни се усмихна цинично. Без майтап. Да не си поклонник на дявола, Ерни. Момчето продължаваше да се усмихва и да поглажда пентаграмата. Правото на избор на религия не беше ли записано в хартата за правата на човека? Да. Точно така е, разбира се. Освен ако хората се отдават на религии, които нарушават законите. Не е противозаконно да се носи пентаграма. Някой от съседите включи косачката. Двигателят се задави два пъти и после равномерно забръмча. Къде беше миналия понеделник през нощта между 1 и 4? Коремът го присви, но погледът му остана спокоен. В леглото, както и всички останали в тоя заспал град. Пробвали си се в жертвоприношение на животни, Ерни? Не мога да се похваля. Можеш ли да ми кажеш къде беше миналия вторник вечерта около 10:30, 11? Да, с усмивка погледна към покрива на къщата, Ерни. Бях и там горе и се забавлявах с Сали Симънс. Предполагам, че сме свършили към 11. Тя си тръгна, а майка ми и баща ми се върнаха от пицарията към 11:30. Ти си един долен малък кучи син. И това не е противозаконно. Не, не е. Кем се изкачи с едно стъпало по-нагоре, за да застане по-близо до него. Челото на момчето беше леко изпотено и Кем остана доволен, като го забеляза. Най-обичам да размазвам такива гадини като теб и още не съм загубил навиците си. Само една погрешна стъпка, нещастно копеле, и ще ти изпия кръвчицата, без да ми мигне окото. Това заплаха ли е? Точно така. Ако алибито ти се разминава и с 5 минути, ще си поговорим пак в канцеларията. Най-добре е да измислиш нещо и за вторник вечерта, хвана в ръка пентаграмата на врата му. Стой на страна от Клеър. Стой далеч от нея. Ако не ме послушаш, няма Бог, нито на небето, нито под земята, който може да те спаси от мен. Стиснал и умруци, Ерни го наблюдаваше как се отдалечава. Щеше да получи много повече от това. След тази нощ, той щеше да има всичко, което пожелае. Мислех, че ме обича, продължаваше да хълца Сали над чашата, която и бе наляла Клеър, но него изобщо не го е грижа. Никога не ме е обичал, само. Такива ужасни неща ми наговори. Понякога хората си наговарят ужасни неща, когато се карат, за който по-късно съжаляват. Не беше така, Сали взе нова кърпа. Не се карахме. Той дори не беше ядосен, беше напълно безразличен. Погледна ме сякаш. Сякаш съм някакъв навлек. Каза, че. Че съм уличница. О, милата ми, хвана ръката и Клеър реши, че трябва да си поговори с Ерни при първа възможност. Знам, че това много те е наранило. Сигурно наистина съм такава, щом го направих с него, покри лицето си с смачканата кърпа Сали. Той ми беше първият, наистина първият. Съжалявам, почти готова и тя да се разплаче, Клеър прегърна момичето. Иска ми се да ти кажа, че това, което той е казал, няма никакво значение, но знам, че за теб е важно. И за известно време ще е така. Това, че си спала с Ерни, не значи, че си уличница. Просто си като всички човешки същества. Аз го обичах. Ето че вече употребяваме минало време, помисли си Клеър, доволна, че сърцето на тинейджерите толкова лесно реагира на промените. Знам, че действително си го вярвала. Но когато се влюбиш истински, ще разбереш каква е разликата. Сали поклати глава. Не искам никога да помислям за друго момче. Не искам никога някой пак да ме нарани като него. Знам какво изпитваш, всъщност всички жени го знаеха. Проблемът е в това, че пак ще обикнеш, хвана Сали за раменете. Лицето й беше зацапано от сълзите. Очите й бяха подпухнали и зачервени. А е толкова млада, помисли си Клеър. Взе чиста кърпа и внимателно попи сълзите. Мисля, че е по-добре да ти кажа нещо. Нещо, което всяка жена трябва да знае за мъжете. Сали подсмръкна. Какво? Те са магарята. С измъчена усмивка момичето избърса сълзите си. Наистина, настояваше Клеър. После остаряват и стават стари магарята.
Номерът е да не попадаш на онзи, дето ще те накара въпреки това да се влюбиш в него. В противен случай изведнъж се оказваш омъжена за цели 50 или 60 години, преди да разбереш, че са те измамили. Сали е усмихна тъкмо, когато Анджи влезе през вратата. О, извинявайте, забеляза обляното и в сълзи лице и понечи да се върне. Няма нищо, покани я да влезе Клеър. Анджи, това е Сали и тъкмо си говорехме колко приятно място ще е светът без мъжете. Това се разбира от само себе си. Освен за секс и да убиват хлебарки, никаква друга полза няма от тях. И за паркиране на паркинг, вметна Клеър, доволна, че Сали отново се усмихва. И за ремонт на коли, разтри бузите си с ръце момичето. Баща ми много губива за ремонт на коли. Вярно е, замисли се за момент Клеър, но жената винаги може да си купи ръководство. Сали въздъхна и прокара пръсти по чашата. Чувствам се адски глупаво, че се държах така. Няма защо. Тя преглътна и заби поглед в масата. Не мога да кажа на майка ми какво съм направила с Ерни. Мислиш ли, че ще се ядоса? Попита Клеър. Сали поклати глава. Не знам. С нея наистина е много лесно да се говори. Обсъждали сме всичко. Нали разбирате? Тя естествено не очаква, че ще остана девствена завинаги, но... Не мога да кажа за това, което съм направила с Ерни. Ти ще трябва да решиш, чу как Кем свива по алеята. Ето пристигна и шериф Рафърти. О! Покри лицето си, Сали. Не искам да ме вижда така. Изглеждам ужасно. Ела да се измиеш, предложи Анджи. Малко червило и капки за очи и работата ще се оправи. Втурна се навън точно когато Кем влизаше. Къде е Сали? Оправя се, за да не я виждаш с червени очи и протекал нос. Говори ли си Ерни? Да, поговорих си с него. Не знам какво му става, за да наприказва такива неща на Сали, но много ми се иска лично да разменя няколко думи с него. Стой на страна от него, хвана я за брадичката той. Държа на това. Я чакай малко. Не, аз не те моля, аз ти нареждам. Докато не се убедя, че е чист, стой далеч от него. Чист. За какво говориш? Защо, по дяволите, не си ми казала за котката? Котката. Клеър леко се отдръпна. Какво общо има тя тук? Може да има много общо с цялата история. Не бягай от мен, щека. Не бягам, но всъщност беше така. Не съм го направила нарочно, добави. Има някои неща, с които сама трябва да се справя. Окей? Не, не е окей. Отново я хвана за брадичката и за момент я погледна внимателно, после отпусна ръка. Но за сега ще оставим това. Трябва да говоря с Сали, изруга на ум, защото знаеше, че колкото повече я притиска, толкова повече Клеър се стреми да се отдръпне. Вече виждаше как между веждите й се очертава онази лека упорита линия, виждаше как челюстите й се стягат. Щека. Хвана ръцете й в своите. Важно е. Иначе нямаше да те моля. Каза, че не ме молиш, а ми нареждаш. Окей, усмихна се леко той. Нямаше да ти нареждам, ако не беше важно. Може би ще изпитвам по-малко желание да те пратя по дяволите, ако се опиташ да ми обясниш. Кемя щипна по носа. Веднага, щом мога, ще го направя, обърна се, защото Сали отново се появи в кухнята. Предполагам, че искате да говорите с мен, каза тя и изключи ръце. Кем се изправи и предложи стол. Как се чувстваш? Момичето заби поглед в краката си, после погледна към масата. Притеснявам се. Не дай, той се усмихна толкова мило, че тя едва се сдържа да не заплаче отново. Веднъж се сбих с Сюзин Игли на масата в закусвалнята на Марта. Сюзин Игли. Зачуди се Сали. Сега е Сю Найт. Мисис Найт. Сали най-сетне вдигна поглед от масата и погледна Кем, като се опитваше да си представи строгата си учителка по-английски до шерифа. Да не би вие да сте. С мисис Найт? Когато беше само на 16. Тя така ме удари, че направо ме събори от стола. Това наистина беше за притеснение. Сали се засмя и сълзите й пресъхнаха. Мисис Найт ви е ударила. Сериозно? Не дай да го разправяш много. Надявам се, че хората вече са забравили. Не, не са, обади се Клеър, докато ставаше. Просто му е по-леко да си мисли така. Да ви оставя ли сами? Може ли? Сали отново прехапа устни. Може ли да остане? Вече и казах и. Може ли? Разбира се, Кем погледна към Клеър и кимна.
Трябва да ти задам няколко въпроса. Отдавна ли познаваш Арни? Още от средното училище. Той разбира ли се с другите? Това не бяха точно въпросите, които Сали очакваше и затова сбърчи чело. Ами, не се бие или нещо такова. Този път. Погледна към Клеър. Този път вината наистина си беше моя. Сама дойдох и май му направих сцена, защото исках и той да изпитва към мен същото, което аз изпитвах. Мислех, че изпитвам, поправи се тя, към него. Не искам да му създавам неприятности, шерифе. Той не заслужава. Добре казано, промърмори Клеър и поздрави Сали с чашата с диетична кола. Няма да има неприятности, за сега. С кого се движи? С никой специално. Не сяда ли с някоя определена групичка в стола? Не, обикновено седи сам. Нали идва с кола на училище? Да. Никога ли не вози някого със себе си? Никога не съм го виждала да вози някого, сега Сали разбираше, че това наистина е странно. Децата винаги се тъпчеха в колите си. Но никой никога не се качваше при Арни. Това не беше отговорът, който Кем искаше да чуе. Ако Арни имаше пръст в това, което ставаше в Емитсборо, той не е действал сам. През последните седмици ти доста често си била с него. Горещината започна да я залива от врата и нагоре към страните й. Мистер Атертън ни раздели по двойки, за да работим върху проекта по химия. Ние с Арни бяхме партньори. За какво ти говореше? Сали вдигна рамене. Не говори много, Сали отново си даде сметка, че Арни не говореше като Джош, за училището, за спорт, за кино. Оставяше я само тя да приказва и после я водеше горе в спалнята си. Говорехте ли понякога за това, което става, като например, убийството на Бив Стоки? Сигурно сме говорили нещо. Спомням си, че Арни каза, че Бив бил глупак, червенината и стана огнена. О, извинявайте. Няма нищо. Не каза ли нещо друго? Смутена до припадък, тя поклати глава. Не те ли разпитваше за онази вечер, когато Джош бяхте в гробището? Не. Но Джош и без това разправяше на всички и продължи да дрънка наляво и дясно, докато стана направо досаден. Джош не се отказва лесно, да знаете, надяваше се, че той все още иска да отиде с нея на партито. Сали, беше ли с Арни миналия понеделник вечерта? Миналия понеделник. Погледна с благодарност Клеър, която отново напълни чашата из пепси. Не, всеки понеделник гледам бебето на Дженкинс. И Арни не е идвал при теб, нито пък ти си ходила след това от тях. Не. Семейство Дженкинс живеят точно до нас и ако съм с момче, майка ми направо ще се вбеси. Те обикновено не се връщат преди 11. Ами във вторник. Вторник ли? Отвърна поглед тя и хвана чашата си. Беше ли с Арни във вторник вечерта? Сали кимна и остави чашата, без да е пила. Трябваше да бъда у Луис и да учим, но аз отидох у Арни. Родителите му работят вечер. Знам. Можеш ли да ми кажеш по кое време отиде и кога си тръгна? Тръгнах от Луис малко преди 10 и след няколко минути трябва да съм стигнала. Когато си тръгвах, минаваше 11. Сигурна ли си? Да, защото трябва да съм си вкъщи в 11, а вече беше почти и половина, когато пристигнах, и баща ми беше ядосен. Окей, малкият хитрец не може да бъде едновременно на две места, помисли си Кем. Но не искаше да се откаже толкова лесно. Виждала ли си медальона, който Арни носи? Разбира се. Той обикновено го носи под блузата, но... Много късно осъзна какво означава това и отново сведе поглед към масата. Имат ли и други деца такива? Не, не мисля. Никой не си пада по такива работи. Какви работи? Нали знаете, сатанизъм и тем подобни. Кем усети как Клеър става по-напрегната, но съсредоточи вниманието си върху Сали. Но Арни се интересува. Така мисля. Носи пентаграмата и има черни свещи в стаята. Обича да ги пали и да слуша хеви метал. Питала ли си го някога за това? Веднъж го попитах защо се занимава с тези неща, но той се усмихна и каза, че това е само игра. Обаче, мисля, че за него не беше игра. Казах му, че съм виждала по телевизията как такива убиват хора, дори бебета, и той ми каза, че съм много наивна и че това е само начин обществото да отрече нещо, което не разбира. Казва ли ти още нещо по този въпрос? Не си спомням. Ако си спомниш, ще дойдеш ли да ми кажеш? Добре. Искаш ли да те закарам у вас?
Не, сега съм добре, Сали прехапа устни. Ще кажете ли на нашите? Ако се наложи да говоря нещо с тях, първо ще кажа на теб. Благодаря, усмихна му се тя и се обърна към Клеър. Вие, Санджи, бяхте наистина страхотни. Трябва да се подкрепяме. Сали кимна и се изправи. Арни има в стаята си телескоп, изведнъж изтърси тя. Веднъж, когато ме остави за малко сама, погледнах през него. Беше насочен право във вашата спалня. Отново се изчерви цялата. Помислих, че трябва да знаете. Клеър с усилие успя да остане спокойна. Благодаря ти. Доскоро. Идвай винаги, когато поискаш, щом момичето излезе, Клеър въздъхна дълбоко. Май ще е по-добре да пускам шторите. Малък мръсник. Клеър го хвана за ръката, преди Кем да успее да стане. Какво ще направиш, ще го набиеш ли? Не само, че си два пъти по-голям от него и двойно по-висок, но носиш и значка, която не ти позволява да го направиш. Ще я махна. Не, няма. Ако не друго, поне това, което разказа тая красавица Сали, ме убеди в това, което искаше. Ще стоя далече от него, наведе се напред, хвана лицето му с две ръце и го целуна. И все пак оценявам намеренията ти. Започни да се заключваш. Той няма да. Спря се тя, забелязвайки гнева в очите му. Добре. Ще ми кажеш ли сега какво целиш с тези въпроси към Сали? Липсва пръстта от гроба, извършено е нещо като ритуално убийство и е нападната Лиза Макдоналд. Освен това е обезглавена котка пред задната ти врата. Нали не мислиш сериозно, че някакво нещастно хлапе се е отдало на сатанински блудства? Не, не мисля, но трябва да започна от някъде. Клеър неспокойно се изправи и тръгна към прозореца. По дяволите, люляците цъфтяха, под стряхата имаше гнездо на скорци, а тревата трябваше да се окоси. Ето как трябва да изглеждат нещата. Не можеше да приеме, че под спокойната повърхност има нещо гнило. Но си спомни за книгите на нощното си шкафче. В един ужасен миг отново видя баща си, размазан върху терасата, разкъсан, окървавен, бездиханен. Потърка очи с ръка, сякаш да изтрие тази картина. Това е абсурдно. Следващото, което ще ми кажеш, сигурно ще бъде, че дамският клуб на Емитсборо всъщност е сборище на вещици, които се срещат всеки месец при пълнолуние. Кем я хвана за раменете и я обърна към себе си. Казвам ти, че в града има нещо нередно. Ще го открия и ще го изкореня. За сега Арнибът се единствената ми следа. Отново си спомни за книгите на баща й. На нейния баща. Не можеше да се реши да говори за това. Но имаше нещо друго, което можеше и да няма никаква връзка, и все пак не беше чак толкова трудно за изричане. Тогава нищо не си помислих, започна тя, но и беше нужно малко време, за да може гласът ти да се успокои. В деня, когато намери Бифи, отидохме у майка ти. Ръцете му се стегнаха около раменете й. И какво? Останах с нея, след като докторът ти даде успокоителни. Започнах да се разхождам из къщата. В стаята, която, предполагам, е била нещо като берлога на Биф, имаше книги. Исках да взема да чета нещо. Повечето бяха чиста порнография и разни приключения за мъже, но... Но... Намерих екземпляр от Сатанинска библия. Глава 21. Джейн Стоки прекарваше дните в чистене и опаковане. След като събираше яйцата и се погрижеше за добитъка, тя се заемаше с някоя стая от къщата. Повечето неща щяха да се продадат на търг. Боб Мийс вече беше идвал да й предложи да купи махагоновата гарнитура от трапезарията, която беше останала от баба й. Голямата и малката масичка за сервиране, китайския бюфет, разтегателната маса, предназначена за голямо семейство с много деца, запазеният комплект столове, всички те някога имаха значение за нея. С годините лакът беше потъмнял и повърхностите не бяха вече толкова лъскави, но някога гарнитурата в трапезарията беше нейната гордост и радост. Както и обект на къвги между нея и Биф. Той искаше да я продаде. Но това беше едно от малкото неща, за които се беше осмелила да му се противопостави. Сега желанието му щеше да се изпълни. В Тенеси нямаше да има място за тежки, стари мебели. Сестра и също нямаше да я иска. Кем си имаше своя, а Джейн нямаше дъщеря, на която да прехвърли тази семейна реликва. След нея всичко ще приключи. Сега не мислеше за това. Не си позволяваше. Щеше да е много скъпо да я превози на юг или пък да я даде някъде за съхранение.
Истината беше, че вече не държеше на нея, когато беше останала сама. Изваждаше едно по едно чекмеджетата, като разпределяше бельото, в един кашон за продажба, а в друг за ползване. Ето покривката за маса от дамаска на майка и спетното от боровинков сок, останало от един ден на благодарността преди много години, което не можа да изпере. Дантелената покривка, която беше сватбен подарък от лелята на майк, Лорета. Някога Джейн я колосваше и гледаше с такава любов, а сега беше размъкната и непотребна. Тук бяха и покривките с красивите букви ръфъглите, които сама беше избродирала. Реши да ги вземе със себе си. От бельото се прехвърли към стъклените съдове, свещници, бонбониери и единични чаши за шампанско, преживели 30 години. Щом напълни един кашон, започна следващия и все си мислеше колко неща се натрупват за един 30 годишен живот. С умели движения загъваше във вестници частици от живота си, които други хора щяха да отнесат и да докосват. Тук беше и големият поднос, който майка й купи от пътуващия търговец с червени като морков коси и лъскава усмивка. Той беше казал, че ще могат да го използват цял живот, но майка й го купи заради красивите розови цветя по краищата. Докато го огъваше, върху вестника капна една сълза. Не можеше да го вземе със себе си. Не можеше. Какво щеше да прави сама жена с толкова неща? И после, всеки път, когато ги мие или бърше, ще си спомня, че вече си няма никого, за когото да се грижи. Ще си купи някакви нови чинии като тези, които видя в каталога на ДЖ. С. Пени. Нямаше смисъл да пълни шкафовете и килерите с неща, които не й бяха нужни. Дори не можеше да си спомни какво я бе накарало да ги запази толкова време. Бив ги наричаше събирачи на прах. И имаше право. Джейн прекарваше часове да бърше прахта от тях. Загъна малко котенце от китайски порцелан и гузно го пусна в кашона с нещата, които щеше да вземе със себе си. Когато на вратата се почука, тя трепна. Преди да отвори, оправи престилката си и приглади косите си. Искрено се надяваше, че не е пак Мина Тертън, която идваше да рови из къщата под предлог, че е загрижена приятелка и съседка. При тази мисъл Джейн почти се засмя. Мин си беше досадна интригантка, откакто беше проговорила. Ако не се беше омъжила за Джеймс, никой нямаше да си губи времето с нея. Обзея чувство на съжаление и завист. Мин може и да беше досадна като прашинка в окото, от която не можеш да се отървеш, но си имаше съпруг. Джейн отвори вратата и видя сина си. Мамо, Кен не помнеше по-приятен момент в живота си. Трябва да говоря с теб. Заета съм, Кемърън, страхуваше се, че е дошъл да говорят за фермата. Очакваше, че ще протестира, задето я продава. Но той не каза нищо. Продажбата е след 3 седмици и трябва да опаковам цялата покъщнина. Бързаш да се изнесеш, а? Кем задържа вратата с ръка и се прокле за това. Трябва да говоря с теб. Става въпрос за Бив. Бив. Пръстите й заиграха по копчетата на блузата. Открили нещо? Разбрали кой го е убил? Трябва да говоря с теб, повтори той. Ще ме пуснеш ли да вляза? Джейн отстъпи назад. Кем забеляза, че вече е започнала с всекидневната. Беше останал само диванът, телевизорът и малка маса с лампа. По избелелите тапети се забелязваха петна, там, където е имало картини, а по пода личаха избледнели линии от килимите и пътеките. Искаше му се да я разтърси, да я извика и да я помоли да размисли. Това, което опаковаше, беше част от живота й. Но не беше тук като нейн син. Тя не искаше. Защо не седнеш? Посочи той към дивана и зачака. Трябва да ти задам няколко въпроса. Вече ти казах всичко, което знам. Наистина ли? Той не седна. Защо не ми каза за заниманията на Бив? Занимания. Лицето й стана безизразно. Не те разбирам. От какво друго се интересуваше, освен от пиене? Устните й здраво се стиснаха. Не искам да говориш лошо за него в дома му. Тук никога не е било негов дом, но да оставим това. С какво се занимаваше? Работеше във фермата. Как не? Помисли си Кем, но отмина това. Исках да кажа през свободното си време. Обичаше да гледа телевизия, затършува и с паметта си да си спомни нещо за мъжа, с когото беше живяла повече от 20 години. Обичаше да ходи на лов. Никога не пропускаше да убие поне една сърна през сезона. Или две, помисли си Кем. Изчистваше ги в гората и после все успяваше да заобиколи проверката на пазара и да продаде месото. Четеше ли?
Джейн смутено премигна. Малко. Какви неща четеше? Спомни си списанията, които намери изгори в бараката. Ами разни неща, каквито четат мъжете. Ами религията. Религията. Той нямаше религия. Мисля, че беше отгледан като методист, но винаги казваше, че църквата е губене на един час ценно време всяка седмица. Колко пъти седмично излизаше? Не знам, намръщи се тя. Не виждам какво общо има това с убийството. Имаше ли някаква специална вечер, в която винаги да излиза? Не съм го следила. Не беше моя работа. Ами чия работа беше? С кого излизаше? С разни хора, сърцето й заби много силно, но Джейн все още не разбираше от какво толкова се страхува. Повечето пъти излизаше сам и се срещаше с Лес Гледхил, Оскар Руди, Скунк Хагърти или някой от останалите. Понякога играеха покер или отиваха в кръчмата на Клайд, понякога ходеше и в Фредерик и посещаваше проститутки, но това Джейн не изрече на глас. Мъжът има право да се отпусне. Отпускал ли се е някога с наркотици? Лицето й пламна, а после отново пребледня. Нямаше да допусна такива мръсоти и в къщата си. Трябва да огледам стаята му. Този пък лицето й стана ярко червено. Няма такива неща. Няма. Идваш тук. Идваш тук, след като човекът е мъртъв и не може да се защити, и се опитваш да ми разправяш, че бил някакъв наркоман. Защо не си навън да търсиш кой го е убил, вместо да ми подхвърляш разни мръсоти? Търся този, който го е убил. Сега обаче трябва да погледна нещата му. Мога да го направя така, а мога и да взема прокурорско разрешение. Ти избирай. Джейн бавно се изправи. Ще го направиш ли? Да. Ти не си момчето, което отгледах, потрепери гласа й. Не, сигурно не съм. Искам да дойдеш с мен. Ако намеря нещо, искам да видиш къде и как съм го открил. Свърши, каквото трябва, и после не те искам да се връщаш тук. Няма за какво да се връщам. Джейн тръгна сковано нагоре по стълбата и Кемя последва. Остана доволен, че още не е почнала да разтребва тук. Беше точно както Клеър му го описа, разхвърлено, прашно и вонящо на вкиснала бира. Обзалагам се, че не си влизала често тук. Това беше стаята на Бив. Мъжът има право на свое местенце. Но прахът я притесняваше почти колкото струпаните по пода списания. Кем започна от единия ъгъл. Работеше мълчаливо и систематично. В едно от чекмеджетата, сред гилзите от патрони и кибритите, намери кесийка от тютюн, пълна с около 30 грама стрита трева. Погледна към майка си. Това е тютюн. Не, той и го подаде. Марихуана е. Джейн усети бързота по пробождане в стомаха. Тютюн е, настоя отново. Не виждаш ли, че е написано на пакетчето? Няма нужда да те убеждавам. Ще го изпратя в лабораторията. Това не доказва нищо, започна да навива и развива краищата на престилката си. Някой му го е дал на шега. Сигурно дори не е знаел какво е. Как е можел да разбере? Кем остави пакетчето и продължи търсенето. В издълбаната поставка за препарираната катеричка откри две шишенца с кокаин. Какво? Вдигна ръце към устните си Джейн. Какво е това? Той отвори едното шишенце, навлажни пръста си и го поднесе към езика си. Кокаин. О, не! Господи, не! Това е някаква грешка. Седни. Хайде, мамо, ела да седнеш, заведе я до стола той. Част от него искаше да я прегърне и да й каже да забрави, да изтрие всичко това от съзнанието си. Но другата част искаше да изкрещи злорадо. Нали ти казах какъв е? Нали ти казах? Искам сега да помислиш и да ми кажеш кой идваше тук. Кой се качваше при Бив? Никой, Джейн с ужас погледна шишенцата, които Кем все още държеше в ръка, и после се извърна. Не разбираше за какво са наркотиците, освен онези, които док Кремптън ни даваше заради стомашните възпаления или артритните болки. Обаче се страхуваше от тях. Не пускаше никого тук. Когато се събираха да играят покер, най-напред заключваше вратата. Казваше, че не иска момчетата да се ровят в нещата му. Винаги стоеше тук сам. Добре, Кем направи опит и леко стисна ръката й, но не последва реакция. Трябва да продължа огледа. Какво ще промени това? Отрони тя. Съпругът й и беше изневерил. Не само с други жени, Джейн можеше да разбере за жените, особено за тези, на които се плащаше. Но той и беше изневерил с тези малки шишенца прах.
Това тя никога нямаше да може да разбере. Кем откри още няколко скрити пакетчета. Всички бяха в малки дози, явно за собствена употреба, а не за продан. Виждала ли си някога бив да има много пари в брой? Никога не сме имали пари, уморено отвърна тя. Знаеш добре. Как успя да плати началната вноска за Кадилака? Не знам. Никога не задавах въпроси. Кем започна да преглежда списанията и книгите по лавиците и откри множество, които се отнасяха за сатанизма, практикуването на култове и ритуалните жертвоприношения. Две от тях бяха чисто порнографски с явно студийни снимки, на които бяха изобразени голи жени, измъчвани от мъже с маски. Но останалите бяха сериозни книги върху сатанинското учение. Като отдели най-отвратителните, Кем занесе останалите при стола на Джейн. Какво знаеш за тези неща? С изцъклени от ужас очи тя се взираше в заглавията. Католическото и възпитание се пробуди и я сграбчи за гърлото. Какви са? Какво правят тук? Как са попаднали в къщата ми? Набив са. Трябва да ми кажеш дали знаеш нещо повече за това. Не, вдигна ръце и ги кръстоса върху гърдите си, уплашена, че може да ги докосне. Това беше още по-лошо и от наркотиците. Никога не съм ги виждала. Не искам да ги гледам. Махни ги. Виждаш ли това? Посочи и той пентаграмата, нарисувана върху корицата на една книга. Биф, имаше ли такова нещо? Какво е това? Имаше ли? Не знам, но си спомни за нещата, които откри в бараката. Какво означава това? Това означава, че Биф е участвал в нещо. Може би заради това е бил убит. Джейн протегна ръце, за да го отблъсне, но не събра сили да се изправи. Беше добър човек, настоя отново. Не беше голям черковник, но не би богохулствал така. Опитваш се да го изкараш някакво чудовище. За Бога, отвори си очите. Едва не изпрати книгите в лицето й. Ето каква е била представата му за приятно прекарване, грабна една от другите книги и я разтвори. Имаше голяма цветна снимка. И мисля, че не само е чел. Разбираш ли? Не вярвам само да си стоял тук да смърка кокаин и да зяпа мръсни снимки. Мисля, че е ходил навън сам да прави такива неща. Спри, спри, не искам да слушам. Хвана я и я разтърси, но вече не изпитваше желание да злорадства. Защо го защитаваш? Ти никога не си била щастлива с него, нито за миг през целия си живот. Беше гаден, садистичен кучи син. Съсипа фермата, съсипа теб и вложи цялата си проклетия, да съсипе и мен. Той се грижеше за мен. Направи от теб старица. Уплашена и смачкана стара жена. Дори и да не го мразях за друго, мразя го заради това, което направи с теб. Тя вече не се опитваше да изглежда невъзмутима. Отвори уста, но думите не излизаха. Ти се смееше, в отчаяния му и гневен глас се прокрадна молба. По дяволите, ти се интересуваше от нещата около себе си, грижеше се за себе си. Но през последните 20 години единственото, което си правила, е да работиш и да се притесняваш. А когато вечер си лягала, прекалено уморена, за да те интересува нещо, той е отивал да пали черни свещи и да принася в жертва козли. Или нещо още по-лошо. Господ да ни е на помощ? Може би нещо още по-лошо. Не знам какво да правя, занарежда тя, като се поклащаше напред-назад. Не знам какво да правя. Джейн дълбоко и суеверно вярваше, че има сатана. Представяше си го като змия, която се увива в райската градина, като демон, който предизвиква и изкушава Христос, като господаря на пламтящия пъкъл. Сърцето й се изпълни с леден ужас от присъствието му в дома й. Кем отново хвана ръцете й. Този път тя не ги отдръпна. Ще ми кажеш всичко, което знаеш. Но аз не знам, сълзи потекоха от очите й. Кем, аз не знам. Дали е? Дали е продал душата си? Ако приемем, че изобщо е имал такава. Как съм могла да живея с него 20 години и да не разбера? Сега вече може би ще си спомниш разни неща, неща, на които преди не си обръщала внимание. Или пък не си искала да обърнеш. Здраво стиснала устни, Джейн погледна книгата, паднала разтворена на пода. Видя голата жена с петна кръв по гърдите и свещ между краката. Тя беше дресирана добре, дресирана да бъде вярна, да не забелязва и да прощава. Но преди това имаше и друго възпитание, което сега взимаше превес и я караше да изпитва страх от гнева на Бога и то неговото наказание. Бараката, едва изрече. В бараката. Открих разни неща и ги изгорих. О, Боже!
Трябваше, гласът ти потрепери и се повиши. Трябваше да ги изгоря. Не можех да позволя някой да види. Какво да види? Списанията. Същите като тези, замаха към пода тя и отново отмести поглед. Само тях ли изгори? Джейн поклати глава. Какво друго? Срамът направо я съсипваше. Свещи. Като тези на снимката. Черни свещи. А също и на металоска чулка. Миришеше. Усети как и се повдига, на кръв. Имаше и снимки. Фотографии. Кеня прегърна по-здраво. Фотографии на какво? На момичета. Две млади момичета. Едната с тъмна коса, а другата руса. Бяха голи. Бяха голи, завързани на леглото в бараката. Скъсах ги и ги изгорих. Сякаш някой заби и умрук в стомаха му. Изгорила си снимките. Трябваше, в гласа й се прокраднаха истерични нотки. Длъжна бях. Не знаех какво друго да направя. Беше толкова отвратително. Хората не биваше да разберат, че е водил тук жени и ме плащал, за да му позират за тези мръсни снимки. Ако видиш същите момичета на други снимки, ще ги познаеш ли? Не бих могла да ги забравя. Никога няма да ги забравя. Добре. Ще се обадя на Бът. После ще ме заведеш. Хората ще разберат ли? Да. Тя издърпа ръцете си от неговите, закри лицето си и се разплака. Хората ще разберат. Какво открихме, шерифе? Все още не знам, Кен погледна назад към къщата, където майка му стоеше на вратата и смутено кършеше ръце. Донесе ли всичко? Точно както ми казахте. Давай да слагаме ръкавиците и да се захващаме за работа. Нахлузиха тънките хирургически ръкавици и влязоха в бараката. Изгорила е дори проклетия дюшек, помисли си Кен, докато се взираше в металната табла на леглото. Почти нищо не беше останало, освен няколко инструмента, много прах и счупени бирени бутилки. Кен клекна и се зае да разглежда от долната страна на работния тезгях. Знаем ли какво точно търсим? Попита Бът. Ако го открием, ще ти кажа. Много приятен начин да си прекараме неделята, оплака се Бът, но после свирна с уста. Знаете ли, че до вечера имам среща с Алис? Ами. Ще я водя в мексиканския ресторант и на кино. Работата напредва, а? Ами. Бът леко се изчерви, докато опипваше с пръсти отгоре и отдолу по металните лавици. Заслужава го. Можете и вие да заведете Клеър някой път там. Обстановката е много приятна. Нали знаете, грънци, хартиени цветя и разни такива. Жените си падат по това. Ще го имам предвид. Мислите ли, че Маргарита е подходящо питие за жена? Не и според Джимми Бъфет. Кой? Няма значение. Опитай с Дос Ескис, и то само едно. Дос Ескис, повтори на себе си Бът, опитвайки се да го запомни. Чудех се какво. По дяволите? Какво става? Тук нещо буде, почти проби ръкавицата. Една от онези обеци с остри връхчета. Бът я вдигна малко смутено. Всички знаеха, че Бив беше голяйджия, но женска обеца в бараката му за инструменти. Предполагам, че... Ами ще трябва да я сложа в пликче. Да, също и това. Кем измъкна пакетче кокаин, което беше залепено под тезгяха. Милостиви Боже, дали е това, което си мисля? Очите на Бът щяха да изскочат. Ако Кем държеше пет глава жаба, щеше да е по-малко смаян. Господи, Кем, какво ще кажеш на майка ти? Просто го прибери, Бът. Разбира се. Да, хвана внимателно пакетчето, сякаш беше някакво ревящо бебе. С помощта на фенерчето си, застанал на колене и лакти, Кем оглеждаше сантиметър по сантиметър пода. Сред парчетата от бирени бутилки откри малко късче матово стъкло. Вдигна го и погледна през него. От очила с диоптри. Карли Джемиса не била кривогледа. Разрови счупените стъкла и откри още две парченца. Щом приключиха с претърсването, двамата излязоха навън на светло. Донесе ли снимката на онова момиче Джемисън? Разбира се, както ми казахте. В колата е. Донеси я, вземи и прах за снимане на отпечатъци. Ясно, лицето на Бът моментално се проясни. Това беше нещо, което вършеше с почти религиозно благоговение, пък и толкова рядко му се удаваше случай. Веднага ще се заема. Кем взе снимката и се отправи към къщата, където майка му все още стоеше и чакаше. Забеляза, че изглежда стара, по-стара дори от преди два часа. Протегна снимката към нея.
това момиче ли беше на фотографиите, които намери в бараката? Джейн прокара език по устните си и с усилие се извърна да погледне. Лицето на снимката беше красиво, младо и красиво. Бързо извърна поглед. Да. Опитай се да си спомниш времето около Великден. Виждала ли си това момиче наоколо? Никога не съм я виждала, Джейн се взираше над главата му към нивите. Мъртва ли е? Страхувам се, че може и да е. Мислиш, че Биф я е убил? Каквото и да й се е случило, той е бил замесен. Тя явно е била в бараката. Била е вързана там. Джейн мислеше, че вече е изплакала всичките си сълзи, но сега от възпалените й очи отново потекоха солени ручейчета. Не знаех. Кълна се в живота си, не знаех. Кой е идвал насам по това време? Кой е идвал при Биф? Кем, беше преди много седмици. Не знам. Как бих могла да си спомня? Точно преди Великден лежах от онзи грип. Помниш ли, ти ми донесе цветя? Да, помня. Биф идваше и излизаше. Като че ли веднъж се събираха да играят покер, а може и да е било след Великден, прокара ръка през разрошените си коси. Никога не съм обръщала внимание на тези неща. Той не искаше. Какво значение може да има това сега? Отишъл е в ада. Продал е душата си и е отишъл в ада. Добре, усилията му бяха напразни и той го съзнаваше. Ако си спомниш нещо, обади ми се. Не искам с никого да говориш за това. С кого да говоря? Унило продума тя. И без това всички ще разберат. Така става винаги. Кем въздъхна. Искаш ли да дойдеш при мен, докато? За малко? Най-напред я разтърси изненадата, а после дойде срамът. Не, тук съм си добре, но е много мило от твоя страна. По дяволите, ти си ми майка. Не е мило. Аз те обичам. Джейн едва го виждаше през сълзите, които я заслепяваха. Но и се стори, че прилича на момчето, което тя помнеше, висок, строен и непокорен. А също и сърдит. Мислеше си, че той всъщност и беше сърдит още от деня, в който баща му умря. И все пак ще остана. Още малко ми остава в този дом, тръгна към къщата, но се обърна. Събра цялата смелост, която и бе останала, за да се обърне и да погледне сина си. Когато беше на 5 годинки, ми взе хубавия червен лак за ногти. Беше написал седри печатни букви върху плочките в банята. Мамо, обичам те. Мисля, че нищо друго, преди и след това не е било толкова важно за мен, погледна го безпомощно и безнадеждно. Иска ми се да ти по-бях казала по-рано. Влезе вътре сама и кротко притвори врата след себе си. Когато се върна в къщи, Клеър го чакаше. Посрещна го на вратата, погледна го и обви ръце около него. Не е нужно да говорим сега, притисна се по-силно, когато той опря буза в косата й. Взех няколко пици. Ако предпочиташ да останеш сам, мога да си отида. Трябва само да ги затоплиш, щом решиш да ги опиташ. Кем докосна устните й със своите. Остани. Добре. Анджи и Жан Пол си тръгнаха преди около час. Трябваше да се връщат в галерията и поръчаха да ти предам поздравите им. А Блер? Реши да остане няколко дни, Клеър се отдръпна леко, за да може да го вижда. Рафърти, изглеждаш ужасно. Защо не се накиснеш в онази твоя вълшебна вана? Аз ще ти стопля пиците и ще ти отворя бира. Щека, сви ръката и фюмрук и я поднесе към устните си. Ще трябва да се омъжиш за мен. Какво ще трябва? Не обърна никакво внимание на изненадата в очите й. Харесва ми да ме посрещаш на вратата и да ми затопляш пицата. Клеър продължи да се усмихва, вече по-спокойна. Човек направи едно добро дело и веднага очакват от него цял живот да продължава така. За сега ще съм доволен и на компания във ваната. Усмивката й стана по-широка. Предполагам, че бих могла да ти измия гърба. Ти ще измиеш моя, аз, твоя. Дадено, подскочи и обви крака около кръста му. Какво ще кажеш по-късно да стоплим пиците? Ще кажа, че това е добра идея. Тръгнаха нагоре по стълбите. Слънцето започна да се спуска. Другите също нетърпеливо очакваха залеза на слънцето. Глава 22. В 10:30 пицарията Рико се задъхваше. Джолиин Бътс се отказа от идеята да затварят по-рано, тъй като пристигна цялото семейство Хопс, състоящо се общо от 7 души. Най-малкият все още пиеше мляко от шишето, а останалите 4 деца веднага се насочиха към отделението с игрите, стиснали в ръка по четвърт долар.
Джолиин прие поръчката за три големи пици, зареди ги и после се върна да поръси нарязаните на купчета гъби върху ивиците моцарела, а бръмченето и пукането на Кинг Конг нито за миг не преставаше. В момента и на четирите маси имаше хора, а пред тях пици, достигнали до различна степен на унищожение. Върху плотовете се търкаляха смачкани хартиени салфетки. Доставчикът, който работеше при тях на половин работен ден, току-що бе заминал до пожарната по поръчка за три големи пици с сирене. Джолиин видя най-малкия от групата на Хопс, който се беше измъкнал и притискаше лепкавите си пръсти върху витринката, вперил лаком поглед в соковете и сладките неща. Толкова народ при работно време до 10. След няколко седмици, когато започне лятната ваканция, щяха да работят до полунощ. Децата обичаха да стоят тук, да похапват пици на дървените маси и да играят на автоматите. Но не и нашето момче, помисли си Джолиин и пъхна пица в фурната. Той почти винаги седеше вкъщи сам и слушаше записите си. Усмихна се на съпруга си, който принасяше два кашона към касата. Натоварена вечер, намигна и той. Както повечето, помисли си тя и започна да приготви един голям хамбургер. Бяха постигнали голям успех с това заведение, точно както си бяха мечтали. Още когато самите те Сойо бяха тинейджери, започнаха да се готвят за това, да си имат свой местенце в някой хубав малък град, където децата им да растат в безопасност и щастие. Детето ми, поправи се Джолиин. Двата спонтанни аборта след раждането на Ерни завинаги дръпнаха завесата над мечтата за голямо семейство. Но всичко останало бяха постигнали. Понякога тя се притесняваше, но Уил сигурно беше прав, че Ерни просто изживява кризисен период. От едно 17 годишно момче не може да се очаква да харесва родителите си и да прекарва времето си с тях. Когато самата тя беше на 17, най-голямото й желание беше да се махне от къщи. За щастие навън беше Уил и я очакваше с пламенно нетърпение. Знаеше, че двамата бяха по-скоро изключение. Браковете между тинейджери обикновено се оказваха грешка. Но на 36 и след 17 години брак зад гърба си Джолиин се чувстваше доволна, сигурна и спокойна. Това обаче не означаваше, че се радва на факта, че Ерни все още не проявява сериозен интерес към някое определено момиче. Тя и Уил може и да са били готови за съдбоносната крачка, макар и толкова млади, но не Ерни. В известен смисъл той си беше още дете, но вдруг. Джолиин отметна дългата си кестенява плитка. За някои неща изобщо не го разбираше. Изглеждаше по-едър от баща си и много силен. Трябваше да помъдрее, преди да започне да се отнася сериозно към някой момиче или нещо друго. На нея Сали Симън си харесваше, харесваше свежата й кожа, учтивите й маниери и спретнатите дрехи. Сали можеше да окаже благотворно влияние върху Ерни, да го откъсне малко от затворения му живот. Точно това му трябваше. Всъщност, той беше добро момче. Загърна хамбургера и го подаде заедно с кутийките бира на заместник шерифа Морган. На нощно дежурство ли? Не, усмихна и се миг. Просто съм гладен. Никой не прави по-хубави хамбургери от вас, мисис Бътс. Сложих двойна доза лук. Точно така трябва, удоволствие беше да я наблюдава човек, спламнало от фурната лице и бяла къса престилка, завързана над джинсите и ризата. Как е синчето? Запита я, докато прибираше рестото в джоба си. Добре е. Другата седмица се дипломира май. Джолиин кимна. Не мога да повярвам. Всичко хубаво. На вас също. Дипломира се, помисли си тя и въздъхна дълбоко сред уханията на подправки, сосове и пикантни сирена. Нейното малко момченце. Колко често и се бе искало да се върне 5-10 години назад и да открие момента, в който направи погрешната стъпка. Сама се убеждаваше, че не е вярно. Ерни си беше отделна личност и така трябваше да бъде. Загледа се с малко завист в дребничката Тереза Хопс, която удряше по коляното баща си и се смееше. Вярно, че Ерни не беше склонен да проявява обичта си, нито пък да се шегува, но поне не се забъркваше в неприятности. Бележките му, макар да не бяха отлични, бяха добри. Никога не се връщаше вкъщи пиян или без пукната пара, както на нея и се беше случвало, преди да се ожени. Вероятно просто си беше такъв, акуратен, добър и сериозен. Винаги замислен. Много и се искаше да знае за какво мисли. Чакаше. Ерни знаеше, че е дошъл рано, но беше ужасно неспокоен, за да остане вкъщи. Кръвта му пулсираше толкова силно и бързо,
че му се струваше, че ще избухне. Но той не разбираше, че тази нервност се дължи на страха, който беше проникнал дълбоко в него и беше вцепенил тялото му. Имаше пълнолуние. Светлината посребряваше върховете на дърветата и блестеше над нивите. Много добре различаваше къщата на Допър в далечината. Затворена, с прибран добитък. Спомни си последния път, когато идва тук. Прескочил градата с въжето и ножовете, който носеше в торба за пране. Тогава не беше толкова светло и вятърът беше по-хладен. Изобщо не го затрудни да заобиколи телетата и да завърже краката им, точно както беше виждал по филмите, които гледаха в девети клас, когато го сложиха в групата по селско стопанство. Мразеше всяка минута от тези часове, но беше запомнил филмчетата за жигосването на животните, за израждането и клането. И все пак не знаеше, наистина не очакваше, че ще има толкова много кръв. Нито пък звуците, които издаваха, очите, които щяха да изскочат. Отначало му прилуша, остави труповете и изтича в гората, докато в разбунтувания му стомах не остана нищо. Върна се и ги довърши. Беше доказал, че е достоен. Да се убива не беше толкова лесно, колкото да се чете за това. Да държиш кръв в малко шишенце в чекмеджето си беше нещо различно, много по-различно от това, да я усещаш как се лее все по-гореща по ръцете ти. Следващият път щеше да е по-лесно. Обърса уста с опакото на ръката си. Трябваше да бъде по-лесно следващия път. Чу шумоленето на клонките и се обърна, без да съзнава, че очите му са изпълнени с страх, същият безумен страх, който беше видял в очите на телетата. Ръката му посегна към ключа на двигателя. За момент, само за момент, разумът му изкрещя да обърне, да завие обратно с колата и бързо да я подкара. Да избяга, докато още има време. Но те излязоха от гората. Като духове или привидения. А може би като дяволи. Бяха четирима, с наметала и маски. Арни мъчително преглътна, когато единият се приближи и отвори вратата на колата. Дойдох, каза Арни. Ти беше изпратен, отвърнаха му. Няма връщане назад. Арни поклати глава. Искам да науча. Искам да принадлежа. Изпий това. Подаде му чаша. С треперещи крака момчето се измъкна от колата и я пое, вдигна я към устните си и я изпи, вперил поглед в очите под маската на Бафомет. Ела. Единият от мъжете се качи в колата и я подкара под една просека, докато я скри от пътя. Обградиха Арни и навлязоха обратно в гората. Не говореха. Мислеше си колко величествени и могъщи изглеждат, докато вървяха на призрачната светлина, а сухите листа шумоляха под полите на мантиите им. Като музика, помисли си той и се усмихна. Халюциногенът проникваше във вените му и на Арни му се стори, че започва да се носи по земята. Сякаш всички заплуваха между дърветата, дори през тях. Въздухът заприлича на вода, а водата на въздух. Лунната светлина стана пурпурна и сред призрачната и пелена той различаваше ярки цветни петна и причудливи форми. Пръщенето на съчките под краката им се превърна в барабанен тътен в кръвта му. Така крачеше той към съдбата си. Бафомет се обърна и лицето му изглеждаше огромно, по-голямо и по-ярко от луната. Арни се усмихна и си помисли, че собственото му лице също се променя. Превръща се във вълк, млад вълк, кръвожаден, силен и жесток. Загуби представа за времето. Не го интересуваше. Искаше да отиде с тях чак в огъня на ада. Пламъците не можеха да го докоснат. Той беше един от тях. Усещаше как мощта и ликуването се надигат в него. Когато пристигнаха при кръга, останалите ги очакваха. Бафомет се обърна към него. Вярваш ли в могъществото на господаря на мрака? Да, погледът му беше кротък и безизразен от наркотика. Не беше нито кръвожаден, нито силен, нито жесток, лицето му изглеждаше неподвижно и уязвимо. Аз му се покланях. Аз му принасях жертви. Аз го очаквах. Тази нощ ще се срещнеш с него. Съблечи се. Арни покорно смъкна маратонките, дънките и изхлузи през главата ниската с Блек Сабат, докато накрая остана само с пентаграмата на врата. Наметнаха го с мантия. Няма да слагаш маска. По-късно, когато станеш един от избраниците, ще си избереш какво искаш. Гласът стигаше до слуха му плътен и внушителен, подобно на погребален марш или плоча, която са пуснали на бавни обороти. Учил съм, каза той. Разбирам всичко. Трябва още да учиш. Бафомет пристъпи в кръга. Другите се приближиха около него. Когато Арни зае своето място, видя жената.
Беше красива, загърната в червена мантия, с разпуснати бляскави коси. Усмихваше му се. Усети как пенисът му се втвърдява и едновременно с това я позна. Сара Хюит и преди това беше участвала в церемонията. Единственото, което трябваше да прави, беше да лежи гола върху дървения пън и да изчака няколко откачени мъже да приключат с смешните си изпълнения. Падаше голямо пеене и викане на дявола. Дявола, мили Боже! И всичко това си беше само извинение, за да я чукат. За 200 долара не й пукаше дали искат да носят маски и да си показват един на друг голотиите. Естествено, жертвоприношението с козата беше доста гадно, но мъжете са си мъже. Във всеки случай тази вечер, изглежда, тържеството беше по-специално. Беше познала Ерни и си помисли, че той може би ще допринесе забавлението да стане по-интересно. Момчето беше много напрегнато и сигурно щеше да свърши още преди да стигнат до приятната част. Но тя можеше отново да го оправи. В това я биваше. Освен това сега се чувстваше по-спокойна, след като я поканиха за тази вечер. Беше допуснала грешка, като говори с Кем. Сара съзнаваше, че хората плащат за грешките си. Камбаната удари, свещите бяха запалени и огънят лумна в огнището. Сара плъзна ръка към отворена на металото и го смъкна от раменете си. Остана за момент така, тъй като знаеше добре, че всички очи са вперени в нея. После тръгна под ярката лунна светлина и сама се изпъна върху дървото. Главният жрец вдигна ръце. В името на Сатаната, господар и повелител, призовавам тъмните сили да влеят в мен пъклената си мощ. Отворете широко вратите на ада и ми дайте всичко, което поискам. Ние се наслаждаваме на живата плът. Търсим и искаме нейните удоволствия. Чуйте имената. Ерни потрепери, докато извикваха имената. Знаеше ги, беше ги научил. И той им се беше молил, но за първи път не беше сам. Докато ги повтаряше заедно с останалите, кръвта му потече гореща и разтопи последните останки от страха в костите му. Чашата мина от ръка на ръка. Ерни натопи пресъхналите си устни в оскверненото вино. Пламъците в огнището сякаш се издигаха чак до небесата и лако му пръщяха. Кожата му пламна. Гледаше главния жрец. Фигурата от скулптурата, която Клеер беше създала, напълно съвпадаше с действителността. Тя знае, помисли си Ерни и изпита болезнено желание. Тя знае. Извадиха меча, за да повикат четиримата владетели на ада. Усещаше могъществото като ледено острие на копие в себе си. Горещината и студа се вплетоха в чувствен танц. Ерни трепереше, докато пригласяше на другите. Тази нощ ти водим нов брат, господарю. Предлагаме ти неговото сърце, неговата душа и неговото тяло. Младостта е благословена. Младостта е силна. Кръвта му ще се смеси с нашата за твоя прослава. Аве, Сатана! Вдигна ръка и покани Ерни в кръга. По свое желание ли дойде тук? Да. Приемаш ли господаря на мрака за свой властелин? Да. Заклеваш ли се, че ще пазиш неприкосновено това място? Че ще се подчиняваш на закона? Кълна се. Ерни почти не усети пробождането върху показалеца на лявата му ръка. Като в сън го притисна към пергамента, който държаха пред него. Така се подписа с кръвта си. Вече се закле. Вече прибави името си към тези на малцината. Ако проговориш за това, което си видял тази нощ, езикът ти ще изсъхне и ще падне от устата ти. Сърцето ти ще се вкамени в гърдите и ще спреш да дишаш. Тази нощ ти приемаш неговия гняв и неговите удоволствия. Приемам ги. Жрецът постави ръце на раменете му и отметна глава назад. Ние препускаме върху буйния вятър до мястото на нашите желания. Житейските наслади очакват да ги вземем. Очаква ни живот, изпълнен с страст. Ние сме мъже. Да бъде благословен. Аз съм атакуващото копие с железен връх. Жените копнеят за мен. Ние сме мъже. Изпълнен съм с чувствена радост. Кръвта ми е гореща. Членът ми е пламтящ. Ние сме мъже. В мен са се вселили всички демони, сведе глава и погледът му се впи в очите на Ерни. Аз съм пантеон от плът. Привет, Сатана. Една от фигурите пристъпи напред и подаде на жреца малък кокъл. Взе го и се отправи към алтара, като остави Ерни да се олюлява сам. Кокълът беше поставен и справен между краката на жената алтар. Вдигна чашата, която стоеше между гърдите й, и като я наклони, разля виното върху голото й тяло.
Земята е моя майка, влажна и плодовита блудница, започна да движи ръцете си по жената, като я стискаше и дращеше. Чуй ни сега, велики сатана, защото ние призоваваме благословията ти над удоволствията на нашата плът. Подкрепи ни, господарю. Ние пожелаваме всичко. Подкрепяй ни, господарю. Ние вземаме, каквото искаме. Аве, сатана. Докараха козата и извадиха церемониалния нож. Наркотиците и пеенето се завъртяха в главата му и Ерни се свлече на колене. Започна да се моли на Бога, от когото току-що се бе отрекал, да не му прилошее. Изправиха го отново на крака и дръпнаха на металото от него. Жрецът протегна потопената си в кръв ръка и я размаза по гърдите му. Белязан си с церемониалната кръв. Извика името. Момчето се олюля, хипнотизирано от очите, които се впиваха в неговите. Сабатан! Сабатан! Жрецът се върна при олтара, като повтаряше екзалтирано името. Взе кокала и се извърна така, че и останалите да могат да застанат пред нея. Плът без грях, каза той. Мантиите бяха отхвърлени и пеенето започна да се усилва. Ерни вече нищо не чуваше, защото го избутаха към олтара. Тръсна глава, опитвайки се да проясни разсъдъка си. Тя улови в ръце твърдия му пенис и грубо започна да го опипва, докато той целия се тресеше. През силното пеене чуваше смеха й, тих и подигравателен. Хайде, момченце! Не искаш ли да покажеш на тези пръчове какво можеш? Тогава яростта го изпълни заедно с злобата и желанието. Проникна сам дълбоко в нея и продължи да се движи, докато видя как присмехът се заменя от наслада. Знаеше, че го гледат, но не го беше грижа. Горещият и дъх обливаше лицето му. Всичките му мускули трепереха. Песента се носеше около него, в очите му бликнаха сълзи. Той вече принадлежеше. После, когато свърши, остана да гледа другите и усети, че отново се втвърдява. Те се изреждаха над жената, ненаситни, проникващи неудържимо в нея, хапейки плътта й. Докато изливаха семето си в един и същи съд, те вече не изглеждаха величествени, а жалки, с увисналите си меса и грозните си тела под светлината на луната. Ерни установи, че някои са доста стари. Стари и дебели и хриптяха, докато се опитваха да стигнат до кулминацията, а после рухваха. С преминаването на действието на наркотика и отшумяването на възбудата, погледът му ставаше все по-циничен. Някои дори мастурбираха на земята, твърде нетърпеливи, за да изчакат реда си. Ревяха, пияни от секс и кръв. Плъзна на смешлив поглед над тях и срещна други очи, под маска, главата на Мендес. Голото му тяло беше стегнато и бледо и тежкият сребърен медальон висеше на гърдите му. Той не танцуваше около огъня, нито викаше срещу луната, нито се нахвърляше върху жената. Само стоеше и гледаше. В него има власт, реши Ерни. В този човек беше съсредоточена властта. Позна го и разбра. Когато тръгна към него, момчето се разтрепери, че би могъл да отгадне мислите му. Ти постави началото. Да, ритуалът. Беше по-различен от това, което съм чел и учил. Вземаме това, което ни трябва. Добавяме, каквото изберем. Не го ли одобряваш? Ерни се извърна назад към алтара и мъжете, които се възкачваха върху й. Одобрявам го, и той това търсеше, свобода, ликуване. Но плътските удоволствия са само един от пътищата. Човекът зад маската се усмихна. Ще имаш и други възможности. Тази вечер е посветена на теб. Но аз искам да. Ще те върнем обратно и ще чакаш да бъдеш повикан. Ако това, което видя и направи тази нощ, бъде изречено извън това място, ти ще умреш. И семейството ти ще умре. Обърна се и се върна при главата на олтара. Подадоха на момчето дрехите му и му наредиха да се облече. Двама наметнати мъже го обградиха от двете страни и го съпроводиха обратно до колата му. След като измина по-малко от километър, Ерни отби, изключи двигателя и затича обратно. Ще взема това, което искам, казваше си той. Ритуалът не беше приключил. Щом ще се присъедини, има право да види всичко. Той вече принадлежеше. Главата му бучеше и устата му беше пресъхнала, сякаш пълна с пясък. Реши, че това са последици от действието на наркотика. Щеше да внимава друг път да не пие, а само да се преструва. Не искаше сетивата му да са замъглени, а ясни. Наркотиците са за глупаците и страхливците. Един-два пъти му се стори, че ще загуби посоката, но продължи да върви. Беше сигурен,
че е разпознал някой от мъжете тази нощ и имаше намерение да направи свой таен списък. Те бяха видели лицето му. И той имаше право да види техните. Нямаше да се остави да го третират отново като дете, не и тук. Щеше да принадлежи изцяло и един ден ще стои в центъра на кръга с глава на козел. Той ще бъде този, който призовава мощта. Усети миризмата на дим, примесен с отвратителната воня на изгорялата плът на козата. Пресече бързо потока, където Джуниор Допър преди години беше срещнал своя дявол. Арни забави стъпките си, приведе се ниско и тръгна напред. Тук, на същото място, някога се бе скрило едно малко момиченце, макар само да не съзнаваше какво прави, и беше наблюдавало докато трае ритуалът. Не бяха си сложили на метелата и стояха все така голи. Жената ултар лежеше отпусната, преситена и унесена, а кожата й проблясваше на лунната светлина. Нашата страст е отолена. Телата ни са пречистени. Разумът ни е ясен. Тайните ни помисли бяха изхвърлени чрез движенията на плътта ни. Сега сме едно цяло с нашия господар. Привет, Сатана. Жрецът стоеше в центъра на кръга с разтворени крака и протегнати ръце. Главата му се отметна назад и той занарежда някакво проклятие. Латински? Чудеше се Арни, облизвайки устни. На какъвто език да беше, звучеше много по-вълнуващо, много по-внушително от английски. Велзевул, елай ме изпълни с твоята ярост. Донеси злочестие на земята, защото нейната греховност е голяма, запъти се към ултара. Сара мързеливо се повдигна на лакти. Позна го, познаваше апетитите и тайните му. Ти пропусна реда си, проговори тя и отметна назад разпилените си коси. По-добре давай, докато можеш. Двата ви часа вече изтичат. Той силно я удари през лицето. Главата й се блъсна в дървото. Млъкни. Сара вдигна ръка и прокара пръсти по устните си, където бликаше кръв. В очите й пламна омраза, но знаеше, че ако не се подчини, той отново ще я удари. Затова остана да лежи неподвижно и да чака. И нейният ден щеше да дойде. Господи, наистина щеше да дойде. И този щеше да плати за плесницата много повече от $200. Погледнете блудницата, продължи той. И тя като Ева първо съблазнява, а после предава. Между разтворените и крака лежи удоволствието ни. Но преди страстта е законът. Аз съм пазителят на закона. Няма спасение. Няма спасение. Наказанието на закона е жестоко. Няма спасение. Няма спасение. Слабите са прокълнати. Тя, която изрече това, което е тайна, е осъдена. Такъв е законът. Привет, Сатана. Докато я обграждаха, Сара започна да се дърпа. Уловиха я за ръцете и краката и я пристегнаха към дървото. Нищо не съм казала. Не съм. Никога не. Друг удар е накара да млъкне. Боговете на ада искат мъст. Те са гладни. Те жадуват. Могъщите им гласове разцепват спокойствието на тишината, обърна се и хвърли в огнището нещо, от което пламъците се разгоряха и запръщяха. Пеенето започна отново, глух ропот, на чийто фон той изричаше думите си. Аз съм инструментът на унищожението. Аз съм пратеникът на смъртта. Агонията на предателя ще ме подкрепи. Кръвта и ще отоли жаждата ми. Моля ви, гърчайки се ужасена, Сара се вглеждаше в мъжете, които я заобикаляха. Това не можеше да се случи. Тя ги познаваше, познаваше всички, беше им предлагала бира и секс. Ще направя всичко, което поискате. Всичко. За Бога. Няма Бог, а Сатана. Когато ръцете и глезените й бяха стегнати добре, мъжете се отдръпнаха. В своето скривалище зад храстите Арни започна да се поти. Вижте отмъщението на господаря, жрецът взе церемониалния нов, все още напоен с кръв. Пристъпи напред. Сара закрещя. Виковете й продължиха дълго. Арни притисна ръце към ушите си, за да не ги чува, но звукът изпълваше въздуха. Дори когато затвори очи, продължаваше да вижда това, което правят с нея. Не беше жертвоприношение. Не беше принасене в дар. Беше жестоко клане. С притиснати към устните ръце, Арни сляпо затича между дърветата. Но виковете й препускаха след него. Имаше обаче едно друго същество, което не побягна. Имаше едно друго същество, което клечеше на хълбоци като животно, с блеснали и подивели очи. То гледаше, то чакаше с разтоптяно сърце и потно от страст тяло да прокълнат. Дори след като виковете спряха, ехото им продължи да трепти в тишината.
Имаше едно същество, което се поклащаше напред-назад, напред-назад в някаква гнусна пародия на полуфакт, а от очите му се стичаха горещи сълзи и тялото му трептеше. Защото беше много хубаво, толкова хубаво да станеш свидетел на делото на господаря. То, което наблюдаваше жадно, подуши въздуха, както вълкът, който надушва кръв. Скоро полянката отново ще е празна, но кръвта ще остане. Защото сега гората беше изпълнена с безумни миризми, на смърт, на дим и на секс. Сенките скриваха клекналата в храстите фигура. Каквито и богове да покровителстваха тази поляна, те бяха отдадени на смърт и проклятие. Клеър, мила, успокой се, Кемя придърпа към себе си и погали косите й. Тя цялата се тресеше. Добре съм, задиша дълбоко, за да се успокои. Добре съм. Беше само сън. Това би трябвало да е по моята част, обърна лицето й към светлината на прозореца и я погледна. Беше пребледняла като платно. Трябва да е бил ужасен. Да. Клеър зарови разтреперани ръце в косата си. Искаш ли да ми го разкажеш? Как би могла? Как би могла да разкаже на някого? Не. Не, наистина всичко е наред. Струва ми се, че имаш нужда от малко бренди, докосна с устни челото й. Искаш ли да ти донеса? Предпочитам да получа прегръдка, намести се в ръцете му тя. Колко е часът? Около два. Съжалявам, че те събудих. Не се притеснявай. Аз понякога имам кошмари. Искаш ли вода? Не. Топло мляко. Горещ секс. Леко се усмихна и погледна към него. Може би след малко. Харесва ми да те откривам до мен, когато се събудя, въздъхна и се отърка в рамото му. Кошмарът вече беше само бледа сянка в паметта й. Кем беше истински. Красива нощ, продума тихо. И той като нея наблюдаваше луната през прозореца. Страхотна нощ за лагеруване. Може би при следващото пълнолуние ще отидем в гората и ще опънем палатка. Палатка. Естествено. Можем да слезем към реката и да останем през нощта, за да се любим под звездите. Можем просто да изнесем матрака на терасата ти. Къде е приключенският ти дух? Той е здраво привързан към такива неща като канализацията, например. Плъзна се върху него. А също и меки матраци, захапа долната му устна. И хасени чершафи. Никога ли не си го правила в спален чувал? Не. Позволи ми да ти покажа, приметна я до себе си и плътно обви чершафа около тях. Ето така, сега почти не мога да се движа, за да. По дяволите! Отърсвайки се от унеса си, Клеър се намръщи. Телефонът звънеше. Кем се протегна през нея и тя изохка. Съжалявам. Няма нищо. Рафърти, изрече в слушалката той и веднага след това извика. Какво? Те я убиват, повтори Ернис отчаян шепот. Кого? Светна лампата и се измъкна от чершафите. Тя крещеше. Тя просто продължаваше да крещи и да пищи. По-спокойно. Кой се обажда? Изруга, защото телефонът прекъсна. Затръшна слушалката и стана. Какво беше? Проклет да съм, ако разбирам. Сигурно някой откачен, но беше доловил истински ужас в гласа. Разправя, че убивали някого, но не каза кого и къде. Какво ще правиш? Вече посягаше за панталона си. Не мога да направя кой знае какво. Ще мина през града и ще огледам. Идвам с теб. Искаше да откаже, но се спря. Ами ако обаждането беше само номер, за да го накарат да излезе от къщата. Да остави Клеър сама. Ставаш параноик, Рафърти, помисли си. И все пак предпочете да не рискува. Изгубиха цял час, преди да се решат да се връщат. В града беше тихо като в гроб. Съжалявам, че те измъкнах. Аз не съжалявам. Всъщност нощта е прекрасна за разходка, обърна се към него. Иска ми се да не си толкова притеснен. Сякаш губя контрол, прекалено добре помнеше това чувство от дните с бутилката, но то беше от нещата, на които е обръщаше внимание. Нещо става и аз трябва. Гласът му секна, защото забеляза колата, отбита между дърветата. Стой в колата, прошепна. Заключи вратите и вдигни прозорците. Но аз... Премести се на шофьорската седалка. Ако видиш, че става напечено, искам веднага да тръгнеш. Отиди да извикаш бът или миг. Какво ще правиш? Кем се наведе през нея, отвори жабката и извади пистолета си. О, Боже! Не излизай от колата. Остави я и тръгна бързо и безшумно.
Клеър разбра истинския смисъл на израза сърцето ти да се качи в гърлото. Докато наблюдаваше как се приближава към колата, тя не можеше да преглътне и едва дишаше. Кен погледна номера и го запомни. Вътре се виждаха фигури, които се движат. Тък му посягаше към вратата на колата и се чу женски писък. Бързо отвори и се озова с пистолет, насочен в гол мъжки задник. Защо се бави толкова? Чудеше се Клеър. Защо продължава да стои там? Заповед или не, тя постави ръка на дръжката на вратата, готова да му се притече на помощ. Но видя, че се извръща от колата и сякаш говори на гората. Когато тръгна да се връща, вече беше премаляла от притеснение. Какво стана? Какво направи? Кем отпусна глава на волана. Ами просто прекъснах под дулото на пистолета съвкуплението на Арни Найт и Бони Сюмис. Ти! О, Боже! Все още притиснала ръце към устните си, Клеър се разсмя. О, Боже! Божичко! Представяш ли си? С цялото достоинство, което успя да събере, Кем подкара колата и се насочи към дома си. Дали само лудуваха, или наистина? Нали разбираш? Нали разбираш, изсумтя той. Можеш да го наречеш Цопус Интерруптус. Цопус, харесва ми тази дума, отметна глава назад, но изведнъж пак се стресна. Бони Сюмис ли каза? Но тя е омъжена за Боб. Така ли? Но това е много неприятно. Мога да ти гарантирам, че в момента на нея е много неприятно. Това е отвратително, Рафърти. Боб не заслужава жена му да се намира в колата с чужд мъж в 2 часа през нощта. Изневярата не е противозаконно деяние. Това си е тяхна работа, щека. Бих искала да не бях разбрала. Повярвай ми, че да го видиш, е много по-зле от това, да го чуеш. Вече никога няма да мога да погледна Арни, без да си спомня. Започна да се смее неудържимо, но видя изражението на Клеър и се спря. Извинявай. Мисля си, че е много тъжно. Онзи ден се видях с Бони и тя ми показа снимки на децата и обсъждахме платовете за пердетата. Не ми се иска да вярвам, че демонстрирането на такова семейно щастие е само параван, за да може да се измъква и да се забавлява с Арни. Мислех, че я познавам. Хората не винаги са това, което изглеждат. Точно с това трябва да се справя сега. Между другото, вероятно току-що възстанових добродетелта на Бонисю. Щом веднъж изневериш, не можеш да се върнеш обратно, вдигна поглед към небето. Исусе, говоря като някоя самодоволна моралистка. Само от няколко седмици съм в града и започвам да си въобразявам, че всичко трябва да бъде като в картина на Норман Рокуел. Предполагам, че така ми се иска. На мен също, обви ръка около раменете и той. Може би с малко повече късмет ще успеем да го постигнем.